Диелин я изгледа рязко, почти толкова рязко, колкото беше изгледала сумеко, но остави чашата си на един от подносите и се поклони на Елейн, след което зачака с видимо нетърпение, докато Биргит шепнеше наведена в ухото на Монел, а мъдрата й отвръщаше кратко, но също толкова тихо. Какво си шепнеха толкова? За козето мляко, сигурно. След като вратата се затвори след Сайган и другите две жени. Елейн предложи да поръча още вино, тъй като каните вече бяха изстинали, но Сумеко отказа сдържано, а Монел – учтиво и много разсеяно. Мъдрата оглеждаше Авиенда с такава напрегнатост, че младата жена започна да се изчервява и да изпъва полите си. Не бива да укоряваш Авиенда за дрехите й, Монел, каза Елейн. Аз я помолих да ги облече, а тя ми направи услуга. Свила устни, Монел помисли преди да отговори. Първо сестрите трябва да си правят услуги, рече тя накрая. Ти знаеш дълга си към нашия народ, Авиенда. До тук се справяш много добре с една трудна задача. Трябва да се научиш да живееш в два свята, така че не е зле да свикваш с тези дрехи. Авиенда започна да се отпуска, докато Монел не продължи. Но да не свикваш прекалено. От сега нататък ще прекарваш всеки трети ден и нощ в шатрите. Можеш утре да се върнеш с мен имаш още много да учиш, докато станеш мъдра, а това е също твой дълг, както и да бъдеш свързващата нишка. Елейн се протегна и хвана сестрината ръка, а когато Авиенда се опита да се дръпне след краткото стискане, я задържа. След кратко колебание, Авиенда също я стисна. По някакъв странен начин присъствието й я отешаваше заради загубата на Ранд, тя беше не само нейна сестра, но сестра, която също го обичаше. Можеха да си споделят сила, и да се смеят, когато им се искаше да заплачат, и да поплачат заедно, когато се наложеше. Една нощ на всеки три сама най-вероятно означаваше една нощ на всеки три, в които щеше да плаче сама. Светлина, но какво правеше Ранд, страховитият маяк на запад продължаваше да сияе с неотслабваща сила, а тя беше сигурна, че той е в самия му център. Ни една частица във връзката с него не се беше променила, но беше сигурна. Изведнъж осъзна, че е стиснала ръката на Авиенда толкова силно, че може да я скърши. А Виенда я стискаше също толкова пламенно. Отпуснаха се едновременно, но не пуснаха ръцете си. Мъжете ти създават неприятности, дори когато не са при теб. Промълви Авиенда. Да, Монел се усмихна. Беше една от малкото, които знаеха за връзката с Ранд, и кой е бащата на бебето на Елейн. Никой от родственичките не го знаеше обаче мисля, че позволихте на един мъж да ви създаде всички неприятности, на които е способен, заяви Сумеко превзето като стара мума. Правото на родството следваше правилата за новачки и посветени, забранявайки не само деца, но и всичко, което можеше да доведе до тях. Доскоро една родственичка щеше по-скоро да си глътне езика, отколкото да допусне, че Айес Седай не се придържа към правото им. Но от тогава нещата се бяха променили много. Днес трябва да замина за тир, за да мога утре да докарам товар с зърно и масло, а вече става късно. Тъй че ако сте приключили с мъжете, предлагам да оставиш Монел да се заеме с това, за което е дошла. Монел прикани Елейн да се разположи пред огъня, толкова близо, че горещината беше почти неприятна. Най-добре било за майката да е много топло, обясни тя. А после сиянието на Сайдар я обкръжи и тя започна да сплита нишки от дух, огън и земя а да следеше почти толкова жадно, колкото и сумеко. Какво е това? Попита Елейн, щом сплитът олегна около нея и потъна в нея. Като вкопаването ли Всяка Айес седа и в двореца я беше вкопавала, въпреки че само Мерилил притежаваше достатъчно умение в церенето, за да я отполза, но нито те, нито сумеко не можеха да кажат нещо повече от това, че е с дете. Усети леко пощипване, нещо като тихо жужене в плата си. Не бъди глупава, момиче, отвърна унесено сумеко. Елейн повдигна вежда и даже си помисли дали да не размаха пръстена на великата змия под носа й, но кръглоликата жена май не забеляза. Тя и пръстена нямаше да забележи. Беше се навела напред и се взираше, сякаш можеше да види сплита в тялото на Елейн. Мъдрите научиха церенето от мен. И от Нини Фалмира, предполагам, добави след малко. О, Нинив щеше да се пръсне като фойерверк на иллюминатор, ако чуеше това. Но пък Сумеко отдавна беше надминала Нинив. А простата форма я научиха от Аес Седай. Сумтежът, който последва като късане на платнище, показа какво мисли Сумеко за простата форма, единствения вид церене, познат на Аес Седай от хиляди години. Това е нещо, което си е само на мъдрите. Нарича се галене на чедото, каза Монел някак отвлечено повечето и внимание беше съсредоточено върху сплита. Едно просто вкопаване, за да се разбере от какво е заболял човек. Просто си беше, като помислиш, щеше вече да е приключило, ала тя промени потоците и жоженето у елейн промени височината си и потъна още надълбоко. Може да е някаква част от церенето или вид церене, но ние го знаем от преди да бъдем пратени в триделната земя. Някои от начините, по които се използват потоците, наподобяват онова, което ни показаха Сумеко, Каристован и Нини в Алмира. В галенето на чедото научаваш за здравето на майката и детето. А като промениш сплитовете, можеш да оправиш някои проблеми и от двамата, но няма да подействат на жена, която е без дете. Или на мъж, естествено. Жуженето се усили, докато на елейн не и се стори, че всички би трябвало да го чуват. Чак зъбите й завибрираха. Сети се за една своя по-стара мисъл. Преливането ще навреди ли на детето ми? Искам да кажа, ако аз преливам. Не повече, отколкото дишането. Монел пусна усмихната сплита. Две имаш. Много рано е да се каже дали са момичета или момчета, но са здрави и ти също. Две. Елейн се усмихна широко на авиенда. Можеше почти да усети и радостта на сестра си. Щеше да си има близначенца. Бебенцата на ранд момченце и момиченце, надяваше се, или пък две момченца. Две момичета щяха да създадат неописуеми трудности около наследството. Никой от двете нямаше да може да спечели короната с всички зад нея. Сумеко и сумтя припряно, посочи Елейн и Монел Кимна. Направи го точно като мен и ще видиш. Загледа как Сумеко прегръща извора и оформя сплита, кимна отново, а кръглата родственичка го пусна да олегне в Елейн, и тя ахна, щом отново усети жоженето в себе си. Няма да се притесняваш, ако ти прилушее, продължи Монел. Но понякога ще ти е все по-трудно да преливаш. Нишките може да ти се изплъзват все едно, че са мазни или да чезнат като мъгла. Тъй, че ще трябва да се опитваш отново и отново, за да можеш да задържиш и най-простия сплит. Това може да става все по-зле с напредването на бременността ти, а природилните мъки изобщо няма да можеш да преливаш. Но веднага щом се родят децата, това ще се оправи. Скоро може да започнеш да изпадаш в меланхолия. Ако вече не е започнало, сега да ти се плаче, след малко, да побеснееш от нещо. Бащата на детето ти ще прояви разум, ако се държи колкото може по-настрана от теб. Чувам, че му е отрязала главата тая заран. Измърмори сумеко. Пусна сплита и се изправи да намести червения колан около дебелата си снега. Това е забележително, Монел. Не бях и помислила до сега за сплит, който може да се използва само на бременна жена. Елейн стисна устни, но каза само. «Значи можеш да разбереш всичко това с този сплит, Монел?» Най-добре беше хората да си мислят, че бебетата ѝ са от Дойлан Мелар. Децата на Ранд, Алтор, щяха да се превърнат в жертви, да ги преследват от страх или за изгода, или от омраза, но никой нямаше и да помисли за децата на Мелар, Както и за самия Мелар. Най-добре беше така и точка. Монел отметна глава и се разсмя толкова силно, че трябваше да обърше сълзите от очите си с шала. Това го знам, защото съм родила седем деца и съм имала трима съпрузи, Елейн Тракант. Способността да преливаш ще предпазва от родилното гадене, но се плаща цена. Хайде, Авиенда, ти също трябва да го опиташ, но внимателно, точно както го направих аз. Авиен да жадно прегърна извора, но преди да е започнала да заплита нишка, пусна Сайдар и извърна глава към тъмната стена, на запад. Същото направиха и Елейн, и Монел, и Сумеко. Маякът, който плъмтеше от толкова дълго време, току-що беше изчезнал. Само допреди миг беше там, онзи бушуващ пламък на Сайдар. И сега изчезна, сякаш изобщо не беше го имало. Сумеко вдиша дълбоко и внушителните й гърди, се надигнаха. Мисля, че днес се случи нещо чудесно или нещо ужасно, промълви тя. И мисля, че ме е страх да разбера кое от двете е вярно. Чудесно, отрони Елейн. Беше свършило каквото и да беше, и Ран беше жив. И това бе повече от чудесно. Мунел е погледнал задачено, но само опипа замислено един от герданите си. Все едно, скоро щеше да измъкне всичко от авиенда. На вратата се почука, и всички се сепнаха. Без Монео, разбира се. Преструвайки се, че не е видяла как подскочиха другите жени, тя се съсредоточи малко прекалено над наместването на шала си, което само засили контраста. Сумеко се окашля, за да прикрие смущението си. Влез, извика Елейн. Касейл пъхна главата си в стаята с шапката с перото в ръка. А после влезе цялата и грижливо затвори вратата. Бялата дантела на шията и китките й беше чиста, Дантелата и лъвовете по пояса и блестяха, а бронята й сияеше, сякаш току-що я е беше излъскала. Явно се беше върнала на дежурството си, след като се бе почистила от сношното си пътуване. Моля да ме извините за прекъсването, милейди, но реших, че ще искате да го научите веднага. Морският народ се изпаднали в ярост. Тези, които още са тук. Изглежда, че една от чирачките им липсва. Друго какво? Каза Елейн. Липсваща чирачка беше достатъчно неприятна вест, но лицето на Касейл говореше, че има и нещо друго. Гвардейката Азери случайно ми каза, че е видяла Мери Седай да напуска двореца преди около 3 часа, каза с неохота Касейл. Мери и една жена, която е била с наметалоска чулка на главата. Взели са коне и натоварено муле. Юрит ми каза, че ръцете на жената били татуирани. Милейди, никой нямаше повод да следи за... Елейн и махна да замълчи. Никой не е сгрешил, Касейл. Никой няма да бъде обвинен. Не и от гвърдейките. Бяха загазили. Пълна каша. Талаан и Метара, двете чирачки ветроловки, бяха много мощни в силата, и ако Мерилил беше успяла да уговори някой от двете да пробва да стане АС Седай, щеше да може да убеди и себе си, че отвеждането на момичето е достатъчно основание да избегне обещанието си да учи ветроловките които щяха да побеснеят от загубването на Мерилил и още повече заради чирачката си. Те щяха да обвинят всеки, който им попаднеше под ръка и най-вече Елейн. Това за Мерилил огласено ли е? Попита тя. Още не е милейди, но тия, дето са им оседлали конете и са натоварили мулето, едва ли ще си държат езиците зад зъбите. Конярите нямат много теми за клюки. Не каша направо пожар. И едва ли щеше да успее да го потуши, преди да е стигнал до плевника. Надявам се, че ще останеш да вечеряш с мен, Монел, каза Елейн. Но сега ще трябва да ме извиниш. Колкото и задължена да беше към акушерката си, не можеше да чака съгласието й. Ако се опиташе да потуши огъня, плевникът може би нямаше да пламне. Може би, Касейл», уведоми веднага Биргит и й кажи, че искам да се разпореди на портите да следят за Мерилил. Знам, знам, може вече да е извън града а стражите на портите няма да спрат една АЕС Седай, но сигурно ще могат да я позадържат или да изплашат с пътничката и достатъчно, за да се върне и да се скрие някъде в града. Сумеко били помолила Реяне да възложи на всички родственички, които не могат да пътуват, да започнат да претърсват града. Вероятността е нищожна, но Мерилил може да е решила, че вече е твърде късно за тръгване. Да проверят всеки хан, включително Сребърния Елен и Надяваше се Ранд да извърши от днес нещо чудесно, ала сега не можеше да си губи времето в мисли за това. Имаше да спечелва трон и да се оправя с разгневени Ата Ан Миере, преди да са дошли и да излеят гнева си върху нея. Накратко, беше ден като всеки друг, откакто се върна в Кемлин. А това означаваше, че Догуша е затънала в грижи. Глава 15. Усилващ се мрак. Вечерното слънце. Кървава топка. Кацнала над върховете на дърветата, хвърляше мрачна светлина над лагера, широко пространство, заето от коневрази, покрити с платнища фургони, товарни коли, с високи колелета и палатки, с всевъзможни размери и форма. Снегът между тях беше оттъпкан и на места кишав. Нито подходящото време, нито място, където Еления щеше да пожелае да бъде на конски гръб. Миризмата на варящото се говеждо, лъхаща от големите черни котли, бе достатъчна, за да се обърне стомаха ти. Студеният въздух смразяваше дъха и вещаеше още по-студена нощ, а вятърът режеше през най-доброто й на метало, въпреки дебелата бяла кожа на подплата. Кожата от бяла лисица, уж, трябваше да е по-топла от всичко, но тя така и не можеше да го усети. Като придържаше плътно на металото с облечената си в ръкавица ръка, тя бавно яздеше и много се стараеше, макар и неуспешно, да не трепери предвид късния час, най-вероятно щеше да изкара нощта тук, но за сега все още нямаше представа къде ще спи. Несъмнено в палатката на някой по-дребен благородник, като лордът или дамата щяха да се разшават, за да си намерят подслон някъде другаде, и щяха да се постараят да покажат удоволствието си, че са удостоени, но Аримила обичаше да я оставя на тръни до последния момент, за спането, както и за всичко останало. Тък му се свършеше едно напрежение – започваше друго. Тази жена явно си мислеше, че постоянната несигурност ще я накара да заскимти и може би да се постарае да я удовлетвори. И това не беше единствената грешна преценка на Аримила, като се започнеше с убеждението й, че ноктите на Еления Сарант са подрязани. В ескорта си имаше само четирима мъже в наметалата с двата златни глигана. И слугинята й, разбира се, Джани, загърната в наметалото си като вързоп, зелена вълна – скупчен на седлото, и не беше видяла нито един друг човек из лагера, за когото можеше да е сигурна, че проявява трошица вярност към дома Сарант. Тук там, сред групичките хора, струпани около огньовете, се виждаше червената лисица на дома Аншар, а покрай нея, в обратна посока в бавен тръс, премина двойна колона конници с крилатия чук на барин, все мъже с корави лица. С времето щеше да се докаже, че няма голяма полза от тях. Карайнт и Лир се бяха опърлили лошо заради забавенето си, когато Моргерис взе трона. Този път Аншар и Барин щяха да минат на онази страна, където щеше да е изгодата в мига, в който я видят ясно, и щяха да изоставят Аримила с такава охота, с каквато бяха скочили да се присъединят към нея. Когато му дойдеше времето, повечето мъже, тътрещи се по разкалените пътеки или надничащи нетърпеливо в отвратителните котли, бяха мобилизирани фермери и селяци, прибрани в войската, когато техният господар или господарка е тръгнал на поход. И малцина от тях изобщо носеха знака на своя дом по козинявите си пълта и кърпените на метала. Да се отделят предполагаемите войници от налбантите, стреларите и други такива, беше почти невъзможно, защото почти всички бяха окачили на коланите си по някакъв меч или брадва. Светлина дори много от жените носеха ножове, достатъчно големи, за да минат за къси мечове, ала беше трудно да се различи жената на мобилизиран селянин от някоя коларка. Носеха една и съща дебела аба и имаха едни и същи груби ръце и лица. Не, че беше толкова важно, впрочем. Тази зимна обсада беше ужасна грешка. Ратниците щяха да започнат да гладуват много преди града. Ала тя предлагаше на Еления възможност а открия ли ти се удобен случай, удреш. Отметнала качулката достатъчно, за да се виждат ясно чертите и въпреки смразяващия вятър, тя кимваше благосклонно на всеки простак, който случайно погледнеше към нея и се стараеше да не обръща внимание на изненаданите зяпвания, с които някои отвръщаха на снисходителността и, все пак, повечето щяха да запомнят нейната любезност, щяха да запомнят златните глигани на нейния ескорт, и щяха да знаят, че ги е забелязала самата еления сарант. На такава основа беше изградена властта й. един върховен трон, също като кралица стои на върха на кула, съградена от хора. Вярно, тези на дъното бяха тухли от най-простата глина, но ако тези тухли се пропукаха като опора на целия градеж, кулата падаше. Това е римила като че ли беше забравила, ако изобщо го беше знаела. Еления се съмняваше, че Аримила разговаря с някой по-ниш от Стюарт или от личните й слуги. Ако беше, благоразумно. Самата тя щеше да се спре и да размени някоя дума край всеки лагерен огън, може би да стисне от време на време по някоя мазолеста ръка, да си спомни хора, с които се е срещала преди, или поне да се попреструва, че си ги е спомнила. Чисто и просто на Аримила и липсваше ум, за да бъде кралица. Лагерът покриваше повече пространство от едно средно голямо селище, представляваше по-скоро сто пръснати безразборно станове с различна големина, отколкото един, тъй, че тя можеше свободно да обикаля, без да се притеснява, че ще се озове при външните му граници, но все пак проявяваше предпазливост. Стражите на пост щяха да са учтиви, освен ако не се окажеха пълни глупци, но без съмнение си бяха получили заповедите. По принцип, тя одобряваше хората да правят каквото им е наредено, но щеше да е най-добре да избягва смущаващи инциденти. Особено предвид възможните последствия, в случай че Аримила си помислеше, че се е опитала да напусне, вече се беше принудила да изтърпи една мразовита нощ в някаква мръсна войнишка палатка, която трудно можеше да се нарече подслон, с паразитите, излеза кърпените дубки, да не говорим че нямаше Джани да й помогне с дрехите и да я постопли малко по токаяните завивки. А това не беше нищо друго, освен загадната унижение. Е, беше си чисто унижение, но тя не мислеше, че Аримила е достатъчно умна, за да го схване. Светлина, като си помислиш само, че тя беше длъжна да стъпва предпазливо около тази, тази тъпачка с мозък колкото грахово зърно. Придърпа на металото си, и се постара да си внуши, че потръпването й е само реакция срещу вятъра. Съществуваха и по-хубави неща, за които можеше да помисли. По-важни неща – кимна на един младеж, с сукокорени очи и тъмен шал, вързан на челото. И той се сви, сякаш го беше изгледала с гняв. Глупав селяк, дразнещо и стана, като си помисли, че само на няколко мили от тук, онова момиченце Елейн си седи уютно и на топличко, сред удобствата на кралския дворец, заобиколено от грижите на стотици, добре обучени слуги и най-вероятно без да мисли за нищо друго. Освен какво да облече за вечерята, приготвена от дворцовите майстори-готвачи. Според слуховете, момичето носеше дете, сигурно от някой гвардеец. Беше напълно възможно, Елейн не се отличаваше с повече благоприличие от майчицата си. Мозъкът там беше Диелин, остър и опасен ум, независимо от жалката и липса на амбиции, Съветвана вероятно от някоя АС Седай. При всички тези абсурдни слухове трябваше да има поне една истинска АС Седай. Толкова приказки се разнасяха от града, че да различиш истината от абсурда ставаше трудно. Жени от морския народ правили дубки във въздуха. Абсолютни глупости. Но все пак, Бялата кула определено имаше интерес да постави на трона някой от своите. Как и иначе? Все пак, Тарвалон като че ли проявяваше прагматизъм в тези неща. Историята ясно сочеше, че която и да се добере до лъвския трон. Скоро се оказва, че кулата през цялото време е подкрепела точно нея. Айес Седай никога нямаше да изгубят връзката си с Андор поради липса на гъвкавост, особено сега, когато самата кула се беше разцепила. Еления беше толкова сигурна в това, колкото в собственото си име. Всъщност, ако половината от това, което бе чула за положението с кулата, се окажеше вярно, самата следваща кралица на Андор щеше да може да настои за каквото си поиска, в замяна на запазването на тази връзка непокътната. Така или иначе, никой нямаше да постави короната на розата на главата и по-рано от лятото, а до тогава можеха да се променят много неща. Твърде много. Правеше втората си обиколка из лагера, когато гледката с една малка група пред нея – пробираща си бавно пътя между пръснатите лагерни огньове в предвечерната светлина, я накара да се намръщи и рязко да дръпне юздите. Жените бяха загърнати и криеха лицата си под дълбоки качулки. Едната беше с тъмно синя коприна, обшита с черна кожа, другата в обикновена сива вълна, но големите сребърни три ключа, извезани на плащовете на придружаващите ги ратници, ясно показваха кои са. Можеше да изреди дълъг списък на хора, с които би предпочела да се срещне, вместо с Неан Раун. Така или иначе, макар Римила да не беше забранила изрично да не се срещат без нея, Еления не само усети, но дори чу как изкърцаха зъбите й и насила изглади лицето си. За сега най-благоразумно изглеждаше нещата да не се насилват, особено след като не виждаше възможна изгода от една такава среща за съжаление Неан не забеляза преди да успее да свърне на страна и заговори при пряно на ескорта си. И докато ратниците и слугинята продължаваха да се кланят в седлата си, пришпори черния си кон към Еления и иззад копитата му захвърчаха буци разкален сняг. Светлината да изгори тази глупачка, от друга страна, това, което бе подтикнало Неан към безразсъдство, може би си заслужаваше да се научи и може би беше опасно да не го узнаеш. Сигурно, но научаването създаваше опасности. Стойте тук и запомнете, че не сте видели нищо. Сопна се Еления на жалката си свита и заби пети в хълбоците на утринен вятър, без да дочака отговор. Не й бяха нужни усърдни поклони и реверанси всеки път, щом се обърнеше, не повече от това, което изискваше благоприличието, а нейните хора бяха достатъчно разумни, за да изпълняват заповедите й тези, които я притесняваха, бяха останалите, всички да ги изгори дано. Щом дългокракият Дорчо се понесе напред, тя изтърва краищата на наметалото и то се развя зад нея като пурпурното знаме на Сарант. Отказа да го прибере и задържи плътно, да се суети пред селяците и светлината знае още кого, така че вятърът я прониза като браснач през роклята. Нов повод за раздразнение. Неан поне прояви благоразумието да забави и да я срещне на повече от средата на разстоянието, между две тежко натоварени коли затънали в торта. Най-близкият огън беше на 20 на крачки, а най-близките палатки, още по-далече, здраво затворени заради студа. Хората около огъня бяха забили алчни погледи в големия железен казан, който вреше над пламъците, и макар вонята от него да бе достатъчна, та на Еления да и се доповръша, вятърът поне който разнасяше тази воня, щеше да отвеят думите на двете на страна от ушите на селяците. Дано тези думи да бяха важни. С бледото и като слонова кост лице, обкръжено от черната кожа на качулката, някой щяха да нарекат неан красива въпреки сурово присвитата и уста и студените като лед сини очи. Външно съвсем спокойна, тя изглеждаше незасегната от събитията. Дъхът ти, излизащ на бели вълма, беше спокоен както винаги. Знаеш ли къде ще спим тази нощ, Еления? Хладно попита тя. Еления дори не направи усилие да се сдържи, да не я изгледа с яд. Това ли те интересува? Да рискува негодованието на Аримила заради такъв безмозъчен въпрос. Мисълта, че рискува да си спечели негодованието на Аримила. Мисълта, че негодованието на Аримила бе нещо, което трябваше да избягва и я накара да изръмжи. Зная толкова, колкото и ти, Неан дръпна юздите и вече бе готова да го пришпори, когато Неан проговори отново, този път с много лека нотка на жар. Не ми се прави на глупачка, Еления. И не ми казвай, че не си също толкова готова, като мен, да изгризеш собствения си крак, само и само да се отървеш от този капан. Е, не можем ли да си поиграем поне на малко вежливост? Еления задържа утринен вятър и я изгледа на криво. По този начин можеше да държи потокой и мъжете, скупчили се около най-близкия огън. Не се виждаше гербът на нито един дом. Можеха да са на когото си щеш. От време на време някой от тях мушнали ръце под мишниците си, поглеждаха към двете благороднички на конете, но явно ги интересуваше по-скоро как да се присламчат по-близо до огъня, за да се стоплят. Това както и ще се сварили най-сетне говеждото достатъчно, за да заприлича на нещо като яхния. Тази папла, че изглежда, беше готова да яде каквото и падне. Мислиш ли, че наистина можеш да се измъкнеш? Тихо, запита тя. Това с вежливостта, добре, но не и на цената да остане тук, пред очите на всички, повече от нужното време. Но ако Нен все пак виждаше някакъв изход, как? Клетвата, която си подписала в подкрепа на Марн, вече е разпратена до половината Андор. Освен това, едва ли си въобразяваш, че Римила ще допусне да си заминеш просто така. Неан потръпна и Еления не можа да сдържи усмивката си. Жената пред нея не беше толкова невъзмутима, колкото се преструваше. Успя обаче да запази хладнокръвен тон. Вчера видях Джерит, Еления, макар и отдалече, приличаше на буреносен облак и препускаше така, сякаш му беше все едно дали ще скърши врата на коня си или своя. Доколкото познавам мъжа ти, той вече умува как да те измъкне от това. Заради теб е готов да се изплюе и в окото на тъмния. Беше вярно. Сигурна съм, ще разбереш, че ще е по-добре да бъда включена в тези планове. Съпругът ми подписа същата васална клетва като теб, Ниан, а той е човек, който държи на честа си. Прекалено много държеше на глупавата чест, за да му е от полза, но Еления искаше да я напътства още преди да си разменят брачните клетви. Джерит беше подписал клетвата, защото тя му написа да го направи, не че имаше някакъв избор. И дори щеше да откаже, макар и с неохота, ако го беше помолила да го направи. Разбира се, винаги беше трудно да му покаже какво наистина иска в даден момент. Аримила много се стараеше да не се приближава на повече от миля от него държеше всичко в ръцете си, доколкото бе възможно при сегашното положение. Но трябваше да накара Джерит да го разбере, макар и само за да не се опита да я измъкне от това. Да се изплюе в окото на тъмния и двамата можеше да съсипе, вярвайки, че й помага, а можеше да го направи, макар и да съзнаваше, че това ще е крахът ти. Струваше и огромно усилие, за да не позволи на бесилието и яроста да се надигнат в нея и да се изпишат на лицето й, но тя прикри напрежението с усмивка. Много се гордееше с това, че може да докара усмивка при всяко положение. Сегашната съдържаше нотка на изненада. И на пренебрежение. Нищо не замислям, Неан, нито Джарит, убедена съм. Но и да замислях, защо да включвам и теб? Защото ако не влизам в плановете ви, грубо отвърна Неан. Аримила може да научи за тях. Може да е заслепена глупачка но ще види, щом някой и покаже къде да гледа. А на теб ще ти се наложи да делиш шатра с благоверния си всяка нощ, да не говорим, че ще бъдеш пазена от ратниците му. Усмивката на Еления се стопи и гласът ти стана леден също като замръзналата топка, изведнъж запълнила стомаха й. А ти внимавай какво говориш, да не помоли Римила своята рабонец пак да си поиграе с теб. Всъщност мисля, че мога да ти го гарантирам. Уж не беше възможно лицето на Неан да пребледнее повече, но пребледня. Тя дори залитна и се хвана за ръката на Еления, за да не падне. Усилилият се вятър развя на металото й и тя го пусна. Допреди миг студените й очи се разшириха. Дори не се опита да скрие страха си. Гласът й излезе задъхан и изпълнен с паника. Зная, че двамата с Джарит сте намислили нещо, Еления. Знам го. Вземете ме с вас и и ще ви обрека, Араун, веднага щом се освободи от Аримила. О, наистина беше оплашена, за да предлага чак това. Достатъчно внимание привлече, още ли искаш? Сряза я е Еления и дръпна ръката си. Утринен вятър и черният кон затанцуваха нервно, уловили настроенията на ездачките си, и Еления дръпна рязко юздите. Двама от мъжете край огъня побързаха да сведат глави. Нямаше съмнение какво мислят, две благороднички, каращи се в предвечерния здрач, които никак не искат да си навлекат на главите нечи и гняв. Само това трябваше да е. Можеше да се разприказват, но щяха да проявят благоразумие да не се месят в спора на две знатни особи. Нямам никакви планове за бягство. Никакви, заговори тя, вече малко по-спокойно. Придърпа на металото си, извърна се и кротко огледа колите и най-близките шатри ако Неан беше достатъчно изплашена, ако и се предоставяше възможност. Нямаше наблизо никой, който да ги чуе, но въпреки това тя продължи тихо. Нещата може да се променят, разбира се. Кой знае? Ако стане така, обещавам ти следното, в името на светлината и в надеждата ми за прерождение, няма да си тръгна без теб. Лицето на Неан просветна обнадеждено. А сега, въдицата. Но само ако разполагам с писмо, написано лично от теб, подписано и подпечатано, в което изрично отхвърляш подкрепата си за Марн по своя воля и се заклеваш, че думата Раун ще подкрепи мен за трона. В името на светлината и в твоята надежда за прерождение. Ни повече, ни по-малко. Нея ни изгледа стъписано и облиза устни. Очите й зашариха, сякаш търсеше изход, помощ някаква. Враният кон не спираше да цвили и да пристъпва нервно, но тя едва стегна юздите, колкото да не побегне, а и това го направи несъзнателно. Да, беше оплашена, но не толкова, че да не разбере какво иска Еления. Твърде много примери имаше в историята на Андур, за да не го разбере, докато нямаше нищо черно на бяло и оставаха хиляда възможности. Но самото съществуване на такова писмо щеше да постави Монтштука между зъбите на Неан, а юздите в ръцете на Еления оповестяването му означаваше крах за неян, освен ако Еления не беше толкова глупава, че да признае, че я е принудила. След такова разкритие, можеше да се опита да се задържи, но дори някой дом с много по-малко противоречия от Араун, с много по-малко братовчеди, лели и чичовци готови на мига да скочат едни срещу други, щеше да се разпадне. По-малките домове, от векове обвързани с Араун, щяха да потърсят за крила другаде. Само за няколко години, ако не и по-скоро, Неан щеше да остане върховен трон на Дребна и изгубила всякакво доверие негова останка. О, да, случвало се беше и по-рано. Много дълго се задържахме заедно. Еления подръпна юздите. Не ще да им развързваме езиците. Може би ще имаме друга възможност да поговорим преди Аримила да е взела трона. Отвратителна мисъл! Може би. Неан издиша тъй, сякаш целият и дъхи излезе, но Еления продължи да обръща коня си, без да бърза, но и без да се спира, докато Неан не възкликна. Почакай, погледна я през рамо и направи точно това. Изчака. Без да каже дума. Каквото трябваше да се каже, се каза. Оставаше само да се види дали Неан е толкова отчаяна, че да се остави в ръцете на Еления. Трябваше да е. Тя си нямаше Джарит, който да действа за нея. Всъщност всеки фараон, който допуснаше, че Неан трябва да бъде спасявана, най-вероятно щеше да й докара затвор за престъпване на изрично изразената й воля. Без Еления тя щеше да остане пленничка, докато остарее. Ала с писмото пленът й щеше да е от друго естество. С писмото Еления щеше да й позволи всякаква привидна форма на пълна свобода. Беше достатъчно умна, за да го разбере. Или пък достатъчно наплашена от тарабонеца. Ще ти го пратя при първа възможност, най-сетне отрони тя примирено. Очаквам да го видя, промърмори Еления. Едва прикриваше задоволството си. И едва не добави, но не се бави много. Неан можеше и да е победена. Ала един победен зложелател може да ти забие ножа в гърба, ако го предизвикаш прекалено. А и тя самата се боеше от заплахата на Неан точно толкова, колкото Неан се боеше от нея. Може би и повече. Но докато Неан не го знаеше, Ножът беше без връх. Върна се при своите ратници. Настроението й беше по-бодро, откакто. Със сигурност, откакто нейните избавители се оказаха хора на Римила. Може би отпреди да я плени Диелин Фарингил, въпреки че там не бе изгубила надежда. Затворът й беше домът на управителя съвсем удобен, въпреки че трябваше да обитава едни и същи покои с Неан. Връзката й с Джарит не беше проблем, а смяташе, че е оттъпкала и няколко пътечки към върдейците на кралицата Фарингил. Толкова много от тях бяха новодошли от Кайриен, че се колебаеха, на кого дължат лоялност. Сега тази непредвидена среща с Неан повдигна духа и до толкова, че се усмихна на Джани и обеща да й купи цял куп нови рокли, щом влязат в Кемлин, което предизвика благодарната усмивка на жената с пълните буски. Еления винаги купуваше на слугинята си нови рокли, когато беше доволна, всяка, като за преуспяваща търговка. Това бе един от начините да си осигури нейната лоялност и дискретност, а от 20 години Джани се отплащаше и с двете. Слънцето вече се бе стопило на тънка, червена резка над дърветата и беше време да намери Аримила, за да й се каже къде ще спи тази нощ. Да но светлината да благоволеше постелята да е прилична в затоплена шатра, в която да не е много димно, с прилична храна преди това повече за сега не можеше да иска. Но дори и това не развали настроението й. Не само кимваше на групичките мъже и жени, покрай които минаваха, но им се усмихваше дори. Още малко и щеше да започне да им маха. Нещата се развиваха по-добре, отколкото бяха от доста време. Нея не само, че беше отстранена като възможна съперничка за трона, тя бе окаишена и сега кротко щеше да стъпва по петите й. А това би могло трябваше. Да е достатъчно, за да доведе Карайнт и Лир. Можеше да разчита и на тези, които бяха готови да приемат която и да е на трона, стига да не е поредната тракант. Елориен, например. Моргейс бе заповядала да я набият с къмшик. Елориен никога нямаше да подкрепи тракант. Емлин, Арател и Абеле също бяха възможности с тяхната стара неприязан, която можеше да се използва. Навярно Пеливар или Луан също така пуснала си беше пипалата и нямаше да прахоса предимството на Кемлин, като тази машкарана Елейн. Историята показваше, че държиш ли Кемлин, това от само себе си ти осигурява поне 4-5 дома. Намирането на точния момент за всеки ход беше ключът, разбира се, иначе всички предимства щяха да останат за Аримила, но Еления вече се виждаше седнала на лъвския трон, а върховните тронове коленичили, за да и се закълнат в васална вярност съставила си беше вече списъка на върховните тронове, които трябваше да се подменят. Нямаше да позволи на нито един от противопоставилите и се да и създава неприятности в бъдеще. Няколко нещастни случая щяха да уредят въпроса. Жалко, че не можеше сама да посочи тези, които да ги подменят, но нещастните случаи можеха да се случват с невероятна честота. Щастливият и унес рухна с появата на кокалестия мъж с трескави очи, яхнал нисък сив кон, който изведнъж се появи до нея. Неясно защо рядката му бяла коса беше пълна с зелени иглички. Все едно, че се беше катерил по дърво. А червеното му пълто беше извезено с толкова пъстри цветя, че можеше да мине за юлиански килим. Беше нелеп. И също така се явяваше върховен трон на най-могъщия дом в Андор. И освен това беше съвсем луд. Еления, съкровище скъпо мое, заломоти той, пръскайки слюнки как дивен е ликът ти в моите очи. Медът пред тебе е горчив, а розата безцветна. Без да мисли, тя рязко дръпна юздите на утринен вятър, като остави кафявата кобила на Джани между себе си и него. Не съм ти годеница, нейсин, сопна му се Еления, кипнала, че трябва да го каже на глас пред всички. Аз съм омъжена, стари глупако. Стой! Добави и вдигна ръка. Заповедта и жестът бяха за ратниците й, които вече бяха сложили ръце на дръжките на мечовете си и гледаха Нейсин с гняв. Следваха го около 40 мъже с меча и звездата на дома Керен, и те нямаше да се поколебаят да посекат всеки, комуто хрумнеше да заплаши върховния им трон. Някои вече бяха извадили оръжията си до средата. На нея нямаше да посегнат, разбира се. Нейсин щеше да заповяда да обесят този, който и причинеше дори една дръскотина. Светлина не знаеше да заплаче ли, или да се разсмее. Още ли те е страх от онзи простак Джарит? Извика той. Той няма право да ти досажда. Спечелил е по-добрият. И той е длъжен да го признае. Ще го предизвикам. Едната му ръка зашари за меча, който сигурно не беше вадил от 20 години. Ще го посека като жалко псе, щом те плаши. Еления подкара ловко утринен вятър и двамата заописваха кръг около Джани, която заради извинения на Нейсин преструваше се, че се опитва да се дръпне от пътя му, като в същото време му се пречкаше и еления си отбеляза на ум, че ще добави и малко везмо към роклята, която щеше да й купи. Какъвто беше изкофял, Нейсин можеше като нищо да зареже сладките думи и да посегне като на най-долната слугиня в някой хан. Виж, това тя нямаше да може да понесе, не и за втори път, не и пред хора. Насила изкара на лицето си притеснена усмивка, макар че усмихването й отне повече усилие, отколкото притеснението. Знаеш, че не понасям мъже да се бият заради мен, не и син. Гласът ти беше задъхан и неспокоен, но тя не се и опита да го овладее. Задъхан и неспокоен си беше съвсем на място. Как мога да обичам мъж с кръв по ръцете? Нелепият мъж, пред нея се навъси и дългият му нос, толкова клюмна, че тя се притесни да не би да е прекалила. Луд беше като див заек на пролет, но не във всичко. Не винаги. Не бях помислил, че си толкова. Чувствителна, каза накрая той. Без да престава с опитите си да заобиколи Джани. Старческото му лице е светна. Но вече ще знам. Ще го запомня. Джарит може да живее. Но само ако те остави на мира. Като че ли забеляза Джани чак сега и с раздразнена гримаса вдигна юмрук. Пълната жена видимо се стегна да понесе удара, без да се дръпне – а Еления стисна зъби. Копринено везмо. Съвсем неподходящо за слугиня, но Джани си го бе заслужила. Лорд Нейсин. търси ви навсякъде. Доех тя до да ушите им превзет женски глас и кръженето спря. Еления въздъхна облегчено при появата на Римила, сантуража и в сумрака на настъпващата вечер и се наложи да потуши изблика на гняв от това, че е изпитала облегчение. В богато извезаната си зелена куприна, с дантела под брадичката и на китките, Аримила беше закръглена, всъщност почти дебела, с глупава усмивка и кафяви очи, които винаги бяха ококорени с превзет интерес, дори когато нямаше какво да я заинтересува. Не стигаше умът да отличи интересното, но стигаше да се образи, че все трябва да има неща, които да я интересуват и не искаше някой да си помисли, че ги е пропуснала. Единствената й грижа бяха удобствата и приходите, които да ги осигурят, а единствената причина да искат трона беше, че кралската хазна щеше да й осигури повече комфорт от доходите на който и да било върховен трон. Антуражът й бе по-голям от този на Нейсин, макар че само половината ратници носеха четирите луни на дома й. По-голямата част от останалите бяха храненици и ласкатели, по-дребни благородници и дами от по-незначителни домове и други, които бяха готови ръцете да ближат на Аримила заради някое местенце близо до властта. А тя обичаше да я ласкаят. Неян също беше там, в края на групата, с нейните ратници и със слугинята си, явно отново възвърнала самообладанието си. Но се държеше на страна от Джак Лоналт, мършав мъж с едно от онези смешни рабонски була, покриващо големите му мустаци, и конична шапка, която избутваше нелепо качулката на плаща му нагоре. И той се усмихваше прекалено. Не приличаше на човек, способен да докара някого до просеш като яга. Аримила, изломоти смутено нейсин и изгледа намръщено и умрука си, като че ли изненадан, че го вижда вдигнат. Свали ръката си и се охили широко на глупачката. Аримила, скъпа моя, каза го топло, но не с топлотата, с която често се обръщаше към еление. Изглежда, по някакъв начин, почти беше повярвал, че Аримила му е дъщеря и при това любимата. Веднъж Еления беше чула да си говори надълго и широко с нея за майка й. Последната му жена умряла преди 30 години. Аримила също успяваше да поддържа разговора, въпреки че никога не бе виждала Мейдъл Керен, доколкото знаеше Еления. Все пак, въпреки топлите усмивки към Аримила, очите му затърсиха изконната тълпа зад нея и лицето му се отпусна, щом видя Силвейс, своята внучка и наследничка, едра и кротка млада жена, която срещна погледа му, без да се усмихне и придърпа над главата си тъмната, обшита с кожа качулка. Тя никога не се усмихваше, нито се мръщеше, нито изразяваше каквото и да било чувство. Лицето й беше неизменно безизразно, като на крава. Явно, че и умът й беше колкото на крава. Аримила държеше Силвейс още по-изкъсо от Еления или Неан а докато беше така нямаше начин да принудят Нейсин да се оттегли от почетната си титла. Луд беше несъмнено, но и хитър. Надявам се, че се грижиш добре за малката ми Силвейс, Римила, промърмори той. Има едни, дето си търсят късмета навсякъде и искам скъпото ми момиче да не пострада. Разбира се, че се грижа. Отвърна Римила и подкара прехранената си кобила по краеления, без дори да я погледне. Тонът ти беше кух и ужасно сладникав. Знаеш, че я пазя повече от себе си. Усмихна се с празноглавата си усмивка и заоправя плаща на нейсин на раменете му все едно, че оправя шала около врата на някой многообичан инвалид. Много е студено за теб тук навън. Знам какво ти трябва. Топла шатра и горещо подлютено винце. С радост ще кажа на слугинята си да ти ги приготви. Арлин, моля те, придружи лорд нейсин до шатрата му и му приготви хубаво греяно вино една слаба жена в антуража и потрепери, като чу името си, после бавно подкара коня си напред и свали качулката си, за да открие хубавото си лице и плаха усмивка. Изведнъж всички тези блюдолисци заоправяха на метала и ръкавици, като се стараеха да не поглеждат слугинята на Аримила. Особено жените. Със същата лекота можеше да бъде избрана някоя от тях и те го знаеха. Странно, Силвейс не извърна очи невъзможно беше да се види лицето и в сенките на качулката. Нейсин се охили така, че се видяха всички му зъби. И още повече за прилича на стар пръч. Да, да, грея новино ще е добре. Арлин значи. Хайде, Арлин. Добро момиче си ти. Не си много студена, нали? Момичето изписука, щом той заметна края на плаща си през раменете й, и я придърпа така, че тя се килна от седлото. В шатрата ми ще се стоплиш, Обещавам ти, и без да се обръща, той подкара коня си, кискаше се и шепнеше на младата жена. Ратниците му поеха след него. Един се изсмя, сякаш някой бе казал нещо много смешно. Еления поклати глава отвратена. Да избуташ някоя хубавелка пред ней син, за да го отвлечеш, беше едно, не се налагаше дори да е хубава. Всяка жена, която старият глупак можеше да сгащи, беше в опасност но да използваш собствената си слугиня беше гнусно. Не толкова гнусно, колкото самия ней син обаче. Обеща ми да го държиш на страна от мен, Аримила, рече тя тихо. Старият побъркан похотливец можеше и да е забравил временно за съществуването й, но щеше да си го спомни следващия път, щом я срещнеше. Обеща ми да го държиш заед. Лицето на Аримила помръкна и тя раздразнено придърпа ръкавиците си. Не бе получила това, което искаше, според нея това беше голям грях. Що ми искаш да се пазиш от обожатели, трябва да стоиш край мен, а не да обикаляш насам натам. Като привличаш мъжете какво да направя. И освен това, аз те отървах. Не съм чула още благодарностите ти за това. Еления стисна зъби толкова силно, че чак я заболя. Преструвките, че поддържа тази жена, и стигаха, за да й се прище да захапе някого. Изборът ти беше съвсем ясен. Пиши на Джарит, или ще изтърпиш удължен меден месец със своя годеник. Светлина можеше дори да го приеме, ако не беше сигурна, че Нейсин ще я заключи в някое крайпътно имение и след като се примири с ухажванията му, щеше за момент да забрави за нея и да я остави там. А Римила обаче държеше на преструвките. На ужасно много неща държеше тази жена, някои от които съвсем непоносими. Но трябваше да се понесат за сега, може би, когато нещата се оправяха, господин Лунаут щеше да предложи вниманието си на Аримила за няколко дни. Тя измъкна от някъде извинителна усмивка и преви врат, като някой от онези лизачи на подметки, които сега я гледаха така жадно. В края на краищата, щом тя пълзеше пред Аримила, това само доказваше, че са прави. Да ти се докъпе само погледите им като усетиш. Пищеше и се от това, че го правеше пред неян. Поднасям ти цялата благодарност, която имам, Аримила. Е, това не беше лъжа. Цялата благодарност, която имаше, бе почти равна на желанието да я удуши. Много бавно, но трябваше да вдиша дълбоко, преди да добави останалата част. Моля те да ми простиш за модността, горчива дума. Нейсин много ме смути. Знаеш как би реагирал Джерит, ако разбере за поведението му. На последното гласът и се изостри като браснач, но глупачката се изкикоти. Изкикоти се. Разбира се, че ти е простено, Еления. И смя се тя високо, изгрейнало лице. Трябва само да ме помолиш. Гореща глава е джерит, нали? Трябва да му напишеш и да му кажеш колко си доволна. Доволна си, нали? Можеш да го издиктуваш на секретаря ми. Аз самата мразя да си цапам пръстите с мастило. А ти? Разбира се, че съм доволна. Как и иначе? Този път усмивката не изискваше никакво усилие тази жена се мислеше за много умна. Използването на секретария й изключваше всякакви тайни мастила, но тя можеше съвсем открито да каже на Джарит да не предприема нищо, без да се е посъветвал с нея, а безмозъчната гъска щеше да помисли, че тя просто и се подчинява. Аримила кимна доволно и опъна юздите, а цялата и котерия повтори жеста Гърне да си сложеше на главата и да го наречеше шапка. Всички щяха да тръгнат с гърнета. Става късно, заяви тя, а искам утре заран да започнем рано. Готвачът на Едел Барин ни е приготвил чудесна вечеря. Двете с Неан трябва да дойдете с мен, Еления. Прозвуча все едно, че им оказва висока чест. А те нямаха друг избор, освен да се правят, че е точно така, и подкараха от двете и страни. А и Силвейс, разбира се. Хайде, Силвейс. Внучката на Нейсин доближи кобилата си, но не съвсем до Аримила. Подкара малко назад, а ласкателите на Аримила поеха отзад, защото не бяха поканени да яздят с нея. Въпреки поривите на ледения вятър, развяващ на металата им, няколко жени и двама-трима мъже се опитаха неуспешно да завържат разговор с девойката. Тя рядко отвръщаше с повече от една дума. Все пак, щом нямаше наоколо върховен трон, когато да поухажват, и една наследничка вършеше работа, а може би някой от нещастниците се надяваше на добър брак. Вероятно един-двама от тях бяха просто за охрана, или поне шпиони, които се грижеха да не заговори с някой от своя дом. Да се докосне до краищата на властта, изглежда, беше доста възбуждащо за тази сган. Еления обаче си имаше собствени планове по отношение на Силвейс. Аримила беше една от многото, които нямаха нищо против да побъбрят по време, в което всеки благоразумен човек щеше да се свие дълбоко под качулката си, а бъбренето й, докато яздеха през гаснещата светлина, прескачаше от това, което щяла да им предложи за вечеря сестрата на Лир, до плановете и за коронясването. Еления я слушаше само колкото да промърмори одобрително, когато й се стореше уместно. След като глупачката, искаше да предложи клетвено упрощение на всички, които и се бяха противопоставили, то Еления Сарант щеше да е последната, която ще й каже, че е глупачка. Достатъчно неприятно беше да се подсмихва, без да я слуша. Но след малко едно нещо, което каза Римила, я прободе като шило. Двете с Неан няма да имате нищо против да спите в едно легло, нали? Тук свестните шатри май са ни в недостиг. И продължи да бърбори, но в първия миг Еления не можа да чуе и една дума. Чувстваше се все едно, че кожата й е натрита със сняг. Извърна леко глава и срещна стъписания поглед на Неан. Беше невъзможно Аримила да е научила за случайната им среща, все още, а и да беше, защо ще им предлага такава възможност да заговорничат. Капан, с шпиони, които щяха да слушат какво си говорят. Слугинята на Неан или... Или Джани, светът сякаш се завъртя около нея черни и сребристи звезди полетяха пред очите. Стори и се, че ще припадне. Изведнъж осъзна, че Аримила се е обърнала към нея и очаква отговор. Мръщеше се все по-нетърпеливо. В паника тя размърда ума си. Да, спомни си го. Позлатена каляска ли Аримила? Каква нелепост! Все едно да се возиш в калайджийски фургон. О, великолепно! Имаш такива чудесни идеи. Доволната усмивчица на Римила пооблегчи дишането й. Тази жена наистина беше глупачка. Добрите шатри, може би, наистина бяха в недостиг. Повероятно бе тя да си мисли, че двете вече са и в ръцете. Укротени. Еления също се усмихна престорено. Но за сега се отказа от мисълта да накара тарабонеца да позабавлява тази жена, макар и за един час. С подписа на Джарит на онзи оброк имаше само един начин да разчисти пътя си към трона. Единственият въпрос беше дали Аримила или Нейсин да загине първи. Нощта притисна кемлин с жесток студ, донесен от режещите ветрове. Тук-там смътна светлинка от някой горен прозорец говореше, че има още будни хора, но повечето кепенци бяха затворени, а тънкият лунен сърп, ниско в небето, само подчертаваше мрака. Дори снегът, затрупал покривите и натрупан покрай стените, изглеждаше сив като сянка самотният мъж, загърнат от глава до пети в тъмно на метало, крачещ по замръзналата киша, останала по уличната настилка, се отзоваваше с еднаква лекота и на Давет Ханлон, и на Дойлан Мелар. Какво толкова е едно име, освен на метало, а човек си сменя на металото, щом се наложи. През последните години той беше сменял доста. Него ако питаха, щеше да предпочете да изпружи крака пред някой пръщящ огън в кралския палат, с халба в ръка и кана с бренди от едната страна и някое дашно слугинче на коляното, но сега трябваше да изпълни чужди желания. Добре поне, че тук, в новия град, теренът под краката му беше по-добър. Не чак добър с тази замръзнала кал, на която човек можеше да се плесне при една невнимателна стъпка, но тук бутушите по-лесно се измъкваха, отколкото горе по стръмните хълмове на вътрешния град. Освен това, мракът тази нощ го устройваше. Когато тръгна, хората по улиците вече се бяха поразредили, а на смрачаване намаляха още повече. Паднеше ли нощта, умните хора си стояха в къщи на топло. От време на време в дълбоките сенки пробягваха смътни фигури, но след като мернеха на бързо ханлон, те се шмугваха по аглите наоколо или се оттегляха в преките улички, мъчейки се да заглушат стъпките си из преспите сняг, недокосван от дневната светлина. Едър не беше на ръст, бе малко по-висок от среден. Мечът и бронята му бяха скрити под наметалото, а нощните скитници търсеха слабост и колебание. А той се движеше с явна самоувереност, явно без да се плаши от дебнещите кръци. Самоувереност, подкрепена и от дългата кама в дясната му ръка. Оглеждаше се за патрули на градската стража, но не очакваше да ги срещне. Ако тук обикаляха стражи, побойниците и скитниците нямаше да се навъртат. Можеше, разбира се, с една дума да отпрати душещите стражи, но не искаше никой да го забележи и не искаше никакви въпроси защо е излязъл сам и пеш толкова далече от двореца. Стъпките му се поколебаха, когато две закачулени жени се появиха на пресечката далече напред, но те продължиха, без да поглеждат в неговата посока и той задиша по-спокойно. Твърде малко жени щяха да се осмелят да излязат навън в толкова късен час, без някой мъж до тях да държи меч или кривак. И макар и да не видя лицата им, беше готов да заложи цяла шепа злато срещу една спаружена ябълка часа е седай. Или някои други от странните жени, заели повечето легла в двореца. Мисълта за тази сган го накара да се намръщи и да усети пощипване между плешките като опарване от коприва това, което ставаше в двореца, го побъркваше. Стигаха му само уния от морския народ. И не само защото люшкаха бедра по коридорите толкова изкусително, а после ти вадеха нож. Не беше и помислил да потупа някоя по задничето, след като разбра, че те и Ая седа и се блещат едни срещу други като котки в съндък. И явно, колкото и невъзможно да изглеждаше, жените от морския народ бяха по-големите котки. С другите обаче беше още по-зле в известен смисъл. Каквото и да разправяше мълвата, той поне знаеше как изглеждат Ес седай, и видът им не включваше бръчки. Но някои от тях все пак можеха да преливат, и той имаше досадното чувство, че преливат всички. Което беше пълна безсмислица. Морският народ може би си имаше някакъв ред, но колкото до тези родственички. Както ги наричаше Фалион, всеки знаеше, че ако три жени, способни да преливат и които не са ес седай, Седнат на една маса, то някоя Айес Седай ще се появи преди да са допили и една кана вино, и ще им каже да се разкарат и повече да не говорят помежду си. И ще се погрижи точно така да стане, между другото. Това си беше даденост. Но ето, че тези жени си седяха в двореца, при това над сто, събираха се насаме, ходеха си между Айес Седай, без нито една да им се намръщи даже. Поне до днес и каквото и да ги беше накарало да се свият като наплашени кокошки, Айес Седай бяха също толкова наплашени. Никак не му харесваха всички тези странности. Почнат ли Айес Седай да се държат странно, е време човек да се погрижи за собствената си кожа. Изруга се на ум и бързо се измъкна от унеса. В нощ като тази човек трябваше да си пази кожата, а разсеяността не беше най-добрият начин да го постигнеш. Добре поне, че не беше спрял, нито се беше забавил. След още няколко крачки се усмихна и опипа с палец острието на камата си. Вятърът въздъхна по улицата и затихна, и свири през покривите и заглъхна. В кратките мигове тишина, между поривите му, той чуваше тихото поскърцване на бутушите, пристъпващи след него още откакто бе излязал от двореца. На следващата пресечка зави надясно със същата спокойна и отривиста крачка – после изведнъж долепи гръб до стената на конюшнята на самия ъгъл. Широките врати бяха затворени и сигурно залостени отвътре, но миризмата на коне и конска тор бе надвиснала тежко в ледения въздух. Ханът от другата страна на улицата беше затворен, прозорците му бяха тъмни, с спуснати кепенци, а единственият звук, освен вятърът, беше скърцането на полюшващата се табела, чийто знак не можеше да се различи в тъмното нямаше никой, който да види това, което не биваше да се види. Само след миг скърцането на бутушите се ускори заради усилието на притежателя им да не го изпуска дълго от погледа си, сетне една закачулена глава надникна предпазливо и затъгала. Недостатъчно предпазливо обаче. Лявата му ръка се шмугна в качулката, за да докопа гърло, и в същото време дясната в добре заучен жест удари с дългата кама отдолу нагоре почти беше очаквал да се натъкне на броня или на ризница под пълтото на преследвача си и се бе подготвил за това, но камата с лекота проникна под гръдната кост. Не разбра защо това сякаш парализира дробовете на непознатия, така че не можа да извика, докато не се отдави в собствената си кръв, но така стана. Все едно нямаше време за губене. Това, че наоколо в момента не се мяркаха стражи, съвсем не означаваше, че ще остане така задълго. Бързо извъртя главата на преследвача си и я натресе в каменната стена с такава сила, че черепът изпука. После заби камата си до дръжката и усети, как острието изтърга, забивайки се в гръбнака на окаяника. Дъхът му не се очести. Убийството бе просто нещо, което трябва да свършиш от време на време, не и повод за възбуда. Той пусна тялото на снега до стената и се присви до него, избърса оръжието си в тъмното пълто на мъртвия а другата си ръка пъхна под мишницата си, за да свали ръкавицата с стоманения гръб. Завъртя глава и огледа уличката в двете посоки, после бързо опипа лицето на мъртвия в тъмното. На болата четина под пръстите му подсказа, че наистина е мъж, ала нищо повече. Мъж, жена или дете, за него беше без значение. Някои глупаци се държаха тъй, че все едно децата нямат очи да видят и езици да разкажат какво са видели. Ала все пак съжали, че няма мостаци или месест нос, нещо, което да събуди спомен и да му подскаже, кой е този тип. Стисна ръкава на мъртвия и напипа дебела вълна, нито много фина, нито съвсем груба, и жилава ръка, която можеше да е на колар или ратай, с две думи. На кого ли не, също като пълтото. Прерови джобовете на непознатия, намери в тях дървен гребен и кълбов връв и ги хвърли до трупа ръката му спря на колана на мъжа. На него висеше кожа на кания, празна. Никой човек на земята нямаше да може да извади кама, след като оръжието на Ханлон бе намерило дробовете му. Разбира се, човек имаше всички основания да носи ножа си изваден, когато е тръгнал в нощта, но причината, която точно в този момент най-се набиваше на ум, бе намерението да промуши някого в гръб или да пререже нечие гърло. Паузата обаче бе съвсем мимолетна. Без да губи времето си в празни разсъждения, той сряза каишките на кесията на жертвата си. Тежеста на монетите, изсипали се в шепата му и натикани набързо в джоба, показваше, че злато няма, нито пък някой сребърник. Но срязаната кесия без монети щеше да накара онзи, който намери трупа, да реши, че е заклан от улични разбойници. Изправи се отново на хлози ръкавицата си и само няколко мига след като беше забил камата, вече крачеше отново с притиснат до хълбука нож и се озърташе бдително. Поотпусна се чак след като излезе на следващата улица, а и тогава не се отпусна много. Повечето хора, които щяха да чуят за убийството, щяха да приемат версията за грабеж, която им беше оставил, но не и онзи, който бе изпратил непознатия подир него. Това, че го беше преследвал още от двореца, означаваше, че е бил изпратен, но от кого? беше напълно убеден, че ако някой от морския народ е поискала да бъде наръган, щеше да го направи сама. Колкото и да го безпокояха родственичките само заради това, че бяха тук, те като че ли се държаха кротко. Вярно, за хора, които се стараят да бъдат по-незабележими, е много вероятно да разчитат на наед нож в нощта. Но той не беше разменял с никоя от тях повече от две-три думи и определено не се беше опитвал да опипа някоя а еседейките изглеждаха по-вероятни поръчителки, но той не беше направил нищо, с което да събуди подозрението им. Все пак някой от тях можеше да си има свои причини да поиска смъртта му. Съес седай човек никога не можеше да знае. Биргит Трахелион беше глупаво момиченце, което изглежда наистина си вярваше, че е героиня от приказките, може би дори истинската Биргит, ако наистина бе съществувала истинска Биргит но тя като нищо можеше да е решила, че той е заплаха за високия и сан. Можеше и пачавра да е както кършеше бедра по коридорите с впитите си панталони, но имаше студени очи. Можеше да ти клъцне гърлото, без да мигне. Последната възможност обаче го безпокоеше най-много. Собствените му господари не бяха от най-доверчивите хора, а и не винаги човек можеше да им вярва. А Лейди Шиайне Аварин, която в момента му възлагаше задачите, бе тази, която го повика, и го прати в нощта. В нощта, в която някакъв непознат тип съвсем случайно го чакаше, за да тръгне след него с нож в ръката. Не вярваше той на съвпадения, каквото и да разправяха хората за този алтор. Мисълта да се върне в двореца го споходи и си отиде, само за миг. Беше си скътал злато. Можеше с подкуп да се измъкне през портите не по-трудно от всеки друг, или просто да се разпореди да му отворят някоя, и да я задържат отворена, докато не излезе. Но това щеше да означава да изкара остатъка от живота си, озъртайки се непрекъснато. А всеки, който го приближеше на повече от ръка разстояние, можеше да е изпратен, за да го убие. Не, че сега живееше много по-различно. Рано или късно някой със сигурност щеше или да сипе отрова в супата му, или да забие нож между ребрата му. Онази пачавра Биргит с очи като камък беше най-вероятната виновничка или някоя Айес Седай, а може би беше обидил по някакъв начин тия родственички. Все едно, струваше си да се пази. Пръстите му се стегнаха отново около дръжката на камата. Животът за сега беше нещо добро, с всичките му там удобства и тълпите от жени, впечатлени или пък наплашени от капитана на гвардията, но и животът на беглеца бе за предпочитане пред смъртта. Тук и веднага. Не беше лесно да се намери вярната улица, още по-малко верният дом. Когато са загърнати в мрак, всяка пресечка е като всяка друга, но той най-сетне почука на входната врата на висока тъмна каменна грамада, сигурно принадлежала на някой заможен, но дискретен търговец. Само дето знаеше, че не е така. Аварин беше дребен дом, приключил според някои, но една дъщеря беше останала, а Шиай не разполагаше с пари. Едно от крилата почна да се отваря и той вдигна ръка да заслони очи в случай, че го заслепи светлина. Лявата ръка. Камата беше в дясната, скрита и в готовност. Примижа зад полурастворените си пръсти и позна жената на прага. Беше с обикновена тъмна рокляна прислужница. Не, че това го успокои. Една целувчица, Фалион, каза й, след като пристъпи вътре и посегна към нея охилен. С лявата ръка разбира се жената избута ръката му и затвори здраво вратата. Шиайна е с един гост в предната дневна на горния етаж. Рече тя спокойно, а готвачката спи в спалнята. Други в къщата няма. Окачи си на металото на закачалката. Ще й кажа, че си дошъл, но може да се наложи да почакаш. Похотливата усмивка на Ханлон се стопи и той отпусна ръката си въпреки лишеното от възраст лице, фалион в най-добрия случай, можеше да се нарече чаровна с леко пресилване, при този нейн студен поглед и студен нрав в добавка. Съвсем не беше жена, която би предпочел да гали, но тя, изглежда, беше наказана от някой от избраните, а от него се очакваше да е част от наказанието и това променяше нещата. До някъде. Да повъргаля жена, която няма избор. Никога не го беше затруднявало – а в Алион със сигурност нямаше избор. Тази проста истина личеше и по слугинската ирокля. рокля. Сама вършеше работата на 4-5 жени, слугини, чистачки и перачки, спеше когато можеше и раболепничеше при всяко навъсване на шияйне. Ръцете й бяха загробели и почервенели от пранеги търкане на подове. Но най-вероятно щеше да преживее наказанието си, а последното, което той искаше, бе някоя ес седай изпитваща лична омраза към Давет Ханлон. Не и след като обстоятелствата като нищо можеха да се променят, преди да му се е отворила възможност да забие нож в сърцето й. Постигането на сговорчивост с нея обаче се бе оказало лесно. Тя явно гледаше на нещата практично. Когато край тях имаше други, той опипваше задника всеки път, когато му се окажеше под ръка. А когато им останеше време, я отнасяше в малката и слугинска стаичка на тавана където хубаво омачкваха постелите, после сядаха на тясното легло, в студа и си разменяха сведения. Макар че по нейно настояване, той оставяше по някой друг оток на лицето, просто в случай, че Шияй не реши да провери. Надяваше се да помни, че е било по нейно настояване. Другите къде са? Попита той, докато сваляше на металото. Метна го на една от резбованите леопардови глави на окачалката звукът от бутушите му по пода заотеква от високия таван на предверието. Беше просторно, с боядисани корнизи и няколко тежки гублена на разбованата ламперия, излъскана до лек блясък и добре осветена от лампите с огледала, чиято позлата не отстъпваше на тези в кралския дворец, но да го изгори дано, ако беше много по-топло, отколкото навън. Фалион повдигнал чудено вежди, щом видя камата в ръката му, и той е прибрав капията с пресилена усмивка. Можеше да я извади отново по-бързо, отколкото би повярвал някой, а и меча почти толкова бързо. Нощем улиците са пълни с кръци. Въпреки студът свали ръкавиците си и ги затъкна в колана си. Всичко друго щеше да създаде впечатление, че се смята за застрашен. Все едно, бронята щеше да свърши работа, стигнеше ли се до най-лошото. Не знам къде е Марилин, отвърна тя през рамо, обърнала му вече гръб, за да тръгне нагоре по стъпалата. Излезе преди зале слънце. Морелин е в конюшнята с лолата си. Можем да поговорим, след като уведомя Шиайне, че си дошъл. Давет и сумтя. Якия е Морелин. Ханлон не обичаше да е зад гърба му, го гонеха в конюшнята зад къщата всеки път, когато поискаше да пуши, защото Шиайне не харесваше миризмата на калпавия му табак, а тъй като обикновено си взимаше и по някоя халба ейл. Понякога и цяла кана нямаше да се появи скоро. Повече го безпокоеше Марилин. Тя също беше Аес Седай, явно толкова подчинена на Шиайне, колкото и Фалион или колкото него самия. Но с нея той не се беше разбрал. И спорове нямаше с нея. Но по принцип не вярваше на нито една Аес Седай, черна Аджа или не. Къде ли беше отишла? За да направи какво? Нещо, което човек не знае, може да го убие. А Марилин Гемалфин прекарваше твърде дълго време, вършейки неща, за които той не знаеше нищо. Вече стигаше до извода, че в Кимлин стават твърде много неща, за които не знае нищо. Крайно време беше да ги научи, ако държеше да оживее. След като Фалион излезе от мразовитото предверие, той отиде направо в кухнята в дъното на къщата. Беше празна, разбира се. Готвачката беше достатъчно благоразумна да не си показва носа извън килийката си долу в мазето, след като се я пратили да си ляга. И черната желязна печка и фурните бяха студени, но малкият огън в камината превръщаше кухнята в едно от малкото помещение в къщата, където щеше да е топло. Поне в сравнение с всичко останало, свидлива жена беше шияйне, освен когато ставаше дума за собствените и удобства. Огънят се поддържаше само в случай, че и се прище греяно вино или горещо мляко. Влизал беше в тази къща пет-шест пъти, откакто дойде в Кемлин, и знаеше в кои долапи има подправки и в коя стая до кухнята ще се намери буре с вино. Все добро вино. За такива неща Шиайне не беше свидлива. Не и за това, което смяташе да пие сама поне. Докато Фалион се върне, той вече беше поставил на кухненската маса гърне с мед, чинийка с джинджифил и карамфил и кана вино и беше хвърлил дърва в огъня. Шиай не можеше да каже «Ела веднага» и това да значи веднага. Ала поискаше ли да накара човек да чака, можеше цялата нощ да изтече, преди да го види. Тези повиквания винаги му струваха съня да я изгори дано. «Кой е гостът?» – попита той. «Не ми каза името си», – отвърна Фалион, и подпря вратата към коридора с стол, за да остане отворена. Така част от топлината щеше да излиза, но тя искаше да чуе, ако Шияй не я повика. Или навярно искаше да попречи да ги подслушват. Слаб мъж е висок и корав, прилича на войник. Офицер някакъв или благородник, ако се съди по държането му, и андорец поговора. Изглежда интелигентен и предпазлив. Дрехите му са съвсем прости макар и скъпи пръстени и брошки не носи. Изгледа на масата, обърна се към един от високите долапи до вратата за коридора и добави на масата още една калаена чаша към тази, която той бе извадил за себе си. Изобщо не му беше хрумнало да извади две. Не стига, че сам трябваше да си приготви виното. Ай е седай или не, тя все пак беше слугинята. Но ето, че седна до масата и избута на страна чинииката с подправки, все едно, че очакваше той да я обслужи. Шиайна обаче имаше вчера други двама посетители, по-невнимателни от този, продължи тя. Единият, Заранта, имаше на ръкавиците си златните глигани на Сарант, сигурно е мислил, че никой няма да забележи толкова малко везмо, ако изобщо е мислил. Закръглен, жълтокос, на средна възраст. На всичко гледаше изпод нос, похвали виното, сякаш се изненада, че намира в тази къща толкова добра реколта – и поиска Шиайне да заповяда да ме набият, че не съм проявила достатъчно уважение. Каза го със студен и отмерен тон. Единственият път, в който бе проявила жар, беше когато Шиайне и надяна каишката на врата. Тогава я е беше чул да ви е здраво. Селяк, който рядко е стъпвал в Кимлин, но е убеден, че знае как се държат хората над него. Има брадавица на брадичката и белек като лунен сърп до лявото око човекът след обеда беше нисък и тъмнокос, с остър нос и шарещи очи, без белези или други отличителни знаци, доколкото видях, макар че носеше пръстен с квадратен гранат на лявата ръка. Пестеше си думите, много внимаваше нищо да не издаде от малкото, което чух, но носеше към аз четирите луни на дума марн на дръжката. Скръстил ръце, Ханлон се облегна на страничната стена на камината, и запази лицето си отпуснато въпреки желанието да се намръщи. Беше сигурен, че планът е Елейн да вземе трона, ала какво предстоеше след това си оставаше загадка. Беше му обещана като кралица. Пет пари не даваше дали щеше да носи корона или не, когато я вземеше, освен подправката, която щеше да добави. Да оседлае това дългокрако парче, щеше да е истинско удоволствие, дори да беше щерка на някой прост селяк, особено след като момиченцето го отряза днес така пред всички. Но тези срещи с Сарант и Марн Май подсказваха, че Елейн е обречена да умре без корона. Може би въпреки всичките обещания, че би могъл да попалува с една кралица, го бяха поставили на мястото му, за да може да я убие в избран момент, когато смъртта и щеше да доведе до някакъв определен резултат, търсен отчаяне. Или по-скоро от избрания, който й е дал заповедите, Моридин го наричаха, име, което Ханлон не беше чувал преди да стъпи в тази къща. Виж, вероятността, той самият да се окаже само една кама го безпокоеше. Стига камата да си свърши работата, какво значение има дали междувременно ще се счупи. По-добре беше да й умрукат на дръжката, а не острието. Да се дава злато видя ли? попита той. Нещо чули? Щях да ти кажа. Отвърна тя. И според оговорката ни, мой ред е да ти задам въпрос. Той успя да скрие раздразнението си и я погледна очаквателно. Тази глупачка винаги го питаше за ЕС седай в двореца или за онези, които се наричаха родството или за морския народ. Глупави въпроси. Коя с коя била приятелка, с коя не била? Кои си говорят насаме и кои се избягват? Какво ги е чул да казват? Сякаш си нямаше друга работа, освен да се крие из коридорите и да шпионира. Никога не я лъжеше. Имаше голяма възможност да научи истината. Нищо, че беше затънала тук като слугиня. Все пак беше АС Седай, но му ставаше все по-трудно да излезе с нещо, което не е казвал вече, а тя непреклонно държеше да й дава нови сведения, щом очакваше да получава такива. Все пак днес имаше няколко дреболийки за нея това, че някои от морския народ си заминават, както и че всички подскачат, все едно, че някой им пуска ледунки във врата. Трябваше да й угоди. Виж, това, което той трябваше да знае, беше важно, не някакви си проклети клюки. Но преди да успее да си каже въпроса, вратата се отвори до край. Морелин беше толкова едър, че почти изпълни рамката, но мразовитият въздух все пак лъхна вътре, порив, от който пламъците в камината затрептяха грамадният мъж затръщна вратата. С нищо не показваше, че усеща студа, но пък кафявото му пълто беше дебело колкото две на метала. Може да беше едър колкото два вола, но умът му беше най-много колкото на един. Тресна дървената халба на масата, пъхна палци под широкия си колан, изгледа Ханлон, негодуващо и изръмжа. Ти що си седнал с жена ми бе? Ханлон се стъписа. Не от страх от Мурелин, не и от този тапак. Това, което го накара да се стъписа, беше Айес Седай, която скочи от стола си и грабна каната с вино. Исипа джинджифила и карамфила, добави лъжица мед и разлюля каната, сякаш с това всичко щеше да се смеси. После с една гънка на полата си дръпна Дилафа от огъня и го тикна във виното, без да провери дали се е нагрял както трябва. Изобщо не погледна към Морелин. «Жена ти ли?» промълви предпазливо Ханлон. Здравенякът се подсмихна. Абе, почти. Господарката реши, че мога да я използвам, когато те няма. Все едно, свали се топлим един друг по нощите. Морелин тръгна да заобиколи масата, все така охилен, но този път към жената. В коридора отекна Вик и той спря с въздишка, а усмивката му помръкна. Фалион рязко извика от някъде гласът на Шиайне. Доведи веднага Ханлон. Фалион тресна каната на масата толкова силно, че виното се плисна от ръба и закрачи към вратата, още преди шияйне да е свършила. Отвореше ли си устата, Фалион подскачаше. Ханлон също подскочи, макар и по друга причина. Догония и я хвана за ръката, докато стъпваше на първото стъпало. Бързо се обърна да се увери, че вратата е затворена. Мурелин може би все пак усещаше студа. Все едно заговори тихо. Какво значи това? Не е твоя работа. Отряза го тя. Можеш ли да ми намериш нещо, което да го приспи? Нещо, което да сложа в ейла или в виното му? Ще изпие всичко, какъвто и вкус да има. Ако Шиай не мисли, че не изпълнявам заповеди, адски моя работа е... И ти също трябва да го виждаш така, ако имаш поне две проклети мисли в главата си, които да отъркаш една в друга. Тя килна глава и го изгледа изпод дългия си нос, студена като риба това няма нищо общо с теб. Ако питаш Шияйне, аз все още принадлежа на теб, когато си тук. Виждаш ли някои неща се промениха? Изведнъж нещо невидимо го стисна силно за китката и ръката му пусна ръкава. Друго нещо се уви около гърлото му и така го стегна, че не можеше да си поеме дъх. Лявата му ръка безсилно посегна за камата. Тонът и си остана хладен. Мисля, че и някои други работи ще трябва да се променят, но Шиане не гледа логично на нещата. Казва, че когато Великият господар Моридин пожелая наказанието ми да се облегчи, ще го каже: Моридин ме даде на нея. Морели не е нейният начин да се погрижи да го разбера. Нейният начин да се увери, че разбирам, че съм нейно куче, докато тя не реши друго. Изведнъж тя вдиша дълбоко и натискат на китката и гърлото му изчезна. Въздухът никога не му се беше струвал толкова сладък. Можеш ли да ми донесеш каквото те помолих? Попита тя толкова спокойно. Сякаш не се беше опитала току-що да го убие с проклетата сила. Само от мисълта, че го е докоснала с нея, кожата му настръхна. Мога, почна той хрипливо, спря за да преглътне и разтри гърлото си. Мога да ти донеса нещо, от което така ще заспи, че изобщо няма да се събуди. Да се измъкнеше веднъж, щеше да я изкорми като гъска. Тя е сумтя подигравателно. Аз ще съм първата, която Шияйна ще заподозре. А по-скоро ще си срежа сама вените, отколкото да й се опълча, каквото и да реши. Достатъчно е нещо, от което да спи цяла нощ. Мисленето го остави за мен, така ще е по-добре и за двама ни. Опря се на разбования стълб и погледна нагоре по стълбището. Хайде, когато тя каже веднага, значи веднага. Жалко, че не можеше и да я увеси като гъска да чака за ножа. Бутушите му затопуркаха след нея по стъпалата, звукът отекна в голямото преддверие и изведнъж му хрумна, че не беше чул гостът да напуска. Освен ако къщата нямаше някой таен изход, за който не знаеше, оставаше предната врата. Тази към кухнята и другата отзад, до която можеше да се стигне само като се минеше покрай кухнята. Тъй, че явно щеше да срещне този войник. Може би се очакваше да е изненада. Той с кришум измъкна камата от канята както беше очаквал в широката камина на госната. От мрамор с сини жилки пръщеше буен огън. В стаята имаше какво да се плячкосва при толкова порцеланови вази от морския народ върху масичките с позлатени ръбове и гублените и килимите, за които можеше да се вземе добра цена. Само един от килимите май вече беше изгубил цената си. Насред стаята лежеше нещо покрито с одеяло и ако нещастникът под него не беше отцапал килима с кръвта си, Ханлон бе готов да изяде бутушите, стърчащи от единия край. Самата Шиайне седеше на един от резбованите столове, хубава жена в извезана с злато синя куприна, с изкусен колан от предено злато и тежка златна огърлица на тънката шия. Лъскавата и кафява коса се спускаше под раменете, изрядно прибрана в дантелена мрежичка. На пръв поглед изглеждаше нежна, а в лицето й се долавяше нещо лисиче, а усмивката й никога не стигаше до тези големи кафяви очи. Почистваше с дантелена кърпа малката кама в ръката си, отцапана с кръв до дръжката. Иди и кажи на Морелин, че имам един вързоп за него да го изхвърли след малко фалион, кротко каза тя. Лицето на фалион остана гладко като излъскан мрамор, но тя направи лек реверанс, на който почти не липсваше раболепие, преди да се измъкне от стаята на бегом. Ханлон изгледа с крайчеца на окото си жената и камата й, после пристъпи до одеялото, наведе се и повдигна крайчеца. Срещу него се отсъклиха две сини очи от лице, което сигурно беше изглеждало кораво, докато е било живо. Мъртвите винаги изглеждаха някак по-смекчени. Явно не беше нито толкова предпазлив, нито толкова интелигентен, колкото го мислеше Фалион. Ханлон пусна одеялото и се изправи казал е нещо, на което сте възразили, милейди. Кой беше? Каза няколко неща, на които възразих. Тя вдигна камата и огледа острието да се увери, че е чисто, а после я е плъзна в обшитата с злато кание на кръста си. Я ми кажи, детето на Елейн твое ли е? Не знам кой е баща на палето, отвърна кисело той. Защо, милейди? Мислите, че съм се размекнал ли? Последната кучка, която заяви, че е заченала от мен, я натиках в един кладенец да й охладя главата и се погрижих да си остане там. На една от масичките отстрани имаше поднос с сребърна кана за вино с дълга шия и две сребърни чаши. Това безопасно ли е? Попита той и надникна в чашите. И двете имаха вино на дъното, но една малка добавка в едната трябваше да е превърнала мъртвия в лесна плячка. Катрел Мосенайн, дъщеря на Железар от Мероне, каза жената точно толкова гладко, сякаш беше всеизвестен факт, и той едва не трепна от изненада. Пръснал си главата с камък преди да я хвърлиш в кладенеца, несъмнено за да изпестиш отдавенето. Откъде знаеше името на пачаврата, още повече за камъка, той самият беше забравил името й. Не, съмнявам се, че би се размекнал, но не бих искала да мисля, че целуваш Лейди Елейн, без да съм осведомена. Определено не би ми харесало. Изведнъж, тя се намръщи на отцапаната с кръв дантела в ръката й, стана с изящество и отиде до камината, за да я хвърли в пламъците. Остана там и спънала ръце да се стопли, без да поглежда към него. Можеш ли да уредиш няколко сеанчански жени да избягат? Най-добре ще е да има и от онези, които се наричат Сулдам, както и от така наречените дамане. Малко се затрудни с странните думи. Но ако не можеш и от двете, то поне няколко Сулдам те ще освободят от другите. Може би, кръв и пепел прескачаше от едно на друго по-ловко и от фалион тази нощ. Няма да е лесно, милейди. Всички ги пазят зорко. Не съм те питала дали ще е лесно, отвърна тя, взряна в пламъците. Можеш ли да изместиш стражата по-надалече от хранителните складове? Ще съм доволна, ако някои от тях все пак изгорят. Умръзнаха ми опитите, които все се провалят. Това не мога да направя, отвърна той. Освен ако не очаквате веднага след това да се скрия. Те така усърдно си записват заповедите, че и един кайриенец ще пребледнее. А и все едно, няма с нищо да помогне при тези портали, през които докарват още и още фургони всеки проклет ден. Честно казано, не съжаляваше за това. Гадеше му се от начина, по който се правеше, разбира се, но не съжаляваше. Очакваше, че дворецът при всички случаи ще е последното място в Кемлин, което ще изпита глад, но беше преживял обсади от двете страни на бойната линия и нямаше намерение отново да вари бутушите си за супа. Шиене обаче искаше пожари. Още един отговор, за който не съм питала. Тя поклати глава, все така загледана в пламъците, не към него. Но може би нещо би могло да се направи. Всъщност, колко близо си до, спечелване чувствата на Елейн, довърши тя превзето. По-близо, отколкото в деня, когато дойдох в двореца, изръмжа той, загледан ядосано е в гърба й. Стараеше си никога да не оскърбява онези, които избраният е поставил над него, но тази кучка го предизвикваше. Можеше да скърши тънкия и врат като пръчица, за да не посегне към гърлото й, си напълни една от чашите и я задържа в ръка, без да му се пие. В лявата си ръка разбира се това, че в стаята имаше един труп, съвсем не означаваше, че не е намислила да ги направи два. Но не бива да бързам. Не мога е и така да я натисна в някой ъгъл и да я погаделичкам по триската. Предполагам, каза приглушено Шиайне. Едва ли е като жените, с които си свикнал. Смееше ли му се? Надсмиваше ли му се? Едва се сдържа да не хвърли чашата и да удуши това момиченце с лисиче лице. Изведнъж, тя се извърна и той примигна, щом видя как небрежно пъхна камата си обратно в ножницата. Така и не беше я видял да изважда проклетото нещо. Отпи от виното, без да помисли, и едва не се задави, що му съзна какво е направил. Би ли ти харесало да оплечкосаш кемлин?", шкемлин? Попита го тя. И още как, стига да имам добра компания зад гърба си и чист път до портите. Виното трябваше да е безвредно. Двете чаши означаваха, че е пила и тя. А ако бе избрал чашата на мъртвия, то отровата, останала в нея, нямаше да може да умори и една мишка. Това ли искате? Изпълнявам заповедите като всеки след мен. Така беше, когато изглеждаше възможно да ги надживее, или когато заповедите идваха от избрания. Да не се подчиниш на избрания бе все едно да умреш като глупак. Но понякога е добре да знаеш повече от иди там и направи това. Ако ми кажете какво целите в Кемлин, сигурно ще мога по-добре да помогна да го постигнете бързо. Разбира се, усмивката й показа всичките й зъби, но очите й останаха плоски като излъскани кафяви камъчета. Но най-напред, кажи ми защо имаш прясна кръв по ръкавицата, той отвърна с усмивка. Уличен крадец, който не извади късмет, милейди. Може би тя го беше изпратила, а може би не, но Давет добави и нейното гърло в списъка на тези, които смяташе да среже а май трябваше да добави и това на Марилин Гемалфин. В края на краищата единственият оцелял щеше да е единственият, който да може да разкаже какво се е случило. Глава 16 – Предмет на преговори Утринното слънце беше клекнало на хоризонта, оставяйки по-близката страна на Тар, Валон, все още загърната в сенки, но покрилият всичко сняг блестеше ярко. Самият град сияеше сякаш зад дългите си бели стени, Увенчани с горди кули и знамена, Алана Егвиин, възседнала дорестия си кон край речния бряг над града, той се струваше много по-далечен, отколкото беше в действителност. Река Еринин тук се оширяваше на повече от две мили, а ръкавите й, Алиндрел Еринин и Осендрел Еринин, оптичащи острова от двете страни, бяха почти на половината от това, тъй че Тарвалон сякаш се бе разположил посред някое голямо езеро недостижим въпреки масивните мостове, извисяващи се над водите, така че корабите да могат с лекота да плават под тях. Самата бяла кула, костено бял стълб, издигащ се на необозрима висота от самото ядро на града, пълнеше сърцето и скупнеш за роден дом. Не за две реки, а за кулата. Там сега беше нейният дом. Облаче дим привлече погледа й, тънка черна рескана от въдния бряг, зад града и лицето й се сгърчи в гримаса. Дайшар затъпка с копито в снега, но тя го потупа по шията и дорчото се успокои. Много повече бе нужно, за да се отеши ездачката дачката му. Тегата породния дом бе само малка частица от това, нищожна в сравнение с останалото. С въздишка тя отпусна юздите върху седлото и вдигна дългата, обкована с месинг, далекогледна тръба. На металото й се смъкна и оголи едното и рамо, ала тя пренебрегна студа който превръщаше дъха и в бяла пара, и с облечената си в ръкавица ръка заслони предната леща от слънчевия блясък. Стените на града се извисиха пред погледа й. Тя се съсредоточи върху дългите, извити рамене на северен пристан, протегнали се нагоре срещу теченията. Побойниците, обкръжаващи пристана, целеустремено се движеха хора. Но от такова разстояние тя едва можеше да различи мъжете от жените. Все пак се радваше, че не носи шала с седемцветните ресни – и че лицето изкрито е под дълбоката качулка в случай, че някой там се окажеше с по-силен далекоглед от нейния. Широкото устие на изкуствения залив беше преградено с масивна желязна верига, изпъната на няколко стъпки над водата. Малките точици по водата бяха гмуркащи се за риба птици. Двама мъже щяха да са нужни, за да повдигнат всяка от дългите една крачка брънки. Някоя малка лодка може би щеше да се промъкне под тази преграда, но не и съд с прилични размери, освен ако бялата кула не го позволеше. Веригата, разбира се, беше предназначена само да пази от врагове. Ето ги, майко, промълви лорд Гарет и тя свали далеко гледа. Пълководецът ти беше едър на бит мъж, с броня без окраса върху простото кафяво пълто, без никаква позлата или везмо. Лицето му бе грубовато и обрулено от вятър и дъжд под забралото на шлема, а годините му бяха придали странно утешаваща кротост трябваше само човек да погледне Гарет Брин в лицето, за да разбере, че дори ямата на Ориста да се разтвореше пред него, щеше да потисне страха си и да продължи да върши това, което трябва. И щяха да го последват други мъже. Беше доказал на не едно бойно поле, че да го следваш значи да тръгнеш по пътя към победата. Подходящ беше за нейн следовник. Очите й проследиха облечената му в стоманена ръкавица ръка, сочеща нагоре по реката. Току-що появили се иззад в дадената във водата суша, пет, шест, не, седем кораба плуваха надолу по Еринин. Такива големи съдове рядко се срещаха по реката. Единият беше тримачтов, триъгълните платна се издигаха изпънати здраво, а дългите весла биеха в синьо-зелената вода, за да добавят още малко скорост. По всичко личеше, че екипажите горят от желание да усилят скоростта. Изгарящо желание да стигнат тар валон веднага. Тук реката беше достатъчно дълбока, за да пробягат корабите на един човешки вик, разстояние от брега, но те плаваха почти в колона толкова близо до средата на Еринин, колкото можеха кормчиите им да постигнат. Моряците, прилепили се по мачтите, оглеждаха бдително крайбрежната ивица, без да ги интересуват калните плитчини. Всъщност, те изобщо нямаха от какво да се боят докато се държаха извън обхвата на лъковете. Вярно, от седлото си тя можеше да подпали всеки кораб или просто да пробие дубки в корпусите им и да ги остави да потънат. Въпрос на няколко мига. Но ако го направеше, то хората на тях щяха да се издават. Течението беше силно, водата ледено студена, а и сигурно не всички можеха да плуват. Една единствена смърт дори щеше да свидетелства, че е използвала силата като оръжие а тя се стараеше да живее все едно, че вече е обвързана с трите клетви. Клетвите, които закриляха тези кораби от нея, както и от всяка друга сестра. Сестра заклела се над клетвената палка, нямаше да може да се насили да запреде онези сплитове, освен ако не успееше да се убеди, че е в непосредствена заплаха от страна на корабите. Но явно никой от капитаните и екипажите им нямаше да го повярва наблюдателите по мачтите започнаха да сочат към нея и Гарет и скоро се разбра, че се е взели за някоя Айес Седай с нейния стражник. Или най-малкото капитаните им не бяха склонни да рискуват с възможността да не е сестра. След мик ударите на веслата се усилиха или поне се усети, че гребците напрягат сили. Някаква жена на квартер дека на кораба водач, вероятно неговата капитанка, замаха с ръце, сякаш подканяше хората си за още усилие – а неколцина мъже се разтичаха по палубата, притягаха едни въжета и отхлабваха други, за да променят ъгъла на платната. Макар че Егвин не можа да забележи да постигат нещо. По палубите имаше и други хора, освен моряците и повечето от тях се струпаха по перилата, неколцина на свой ред надигнаха далекогледите си. Някои като че ли измерваха оставащото им до безопасния пристан разстояние. Тя си помисли дали да не им запреде малко огън, облак от бляскава светлина, може би с малко гръм над всеки от съдовете. Това със сигурност щеше да накара всеки на борда с малко ум в главата да разбере, че нито скоростта, нито разстоянието тук ги пазят невредими, а само търпимостта и продиктувана от трите клетви. Трябваше да знаят, че са невредими заради Айес Седай. После тежко въздъхна и се окори на ум. Този простичък, сплит, също щеше да привлече внимание в града, при това много повече от появата на една сестра. На речния бряг често идваха сестри, за да погледат тар валон и кулата. Дори единствената реакция на пламъчетата и да се окажеше ответно представление, започнеше ли веднъж, над преварата трудно щеше да се спре. Започнеше ли нещата като нищо можеха да излязат от контрол. Много поводи имаше за това през последните пет дни. Управителят на пристана не е пускал повече от 8-9 кораба наведнъж, откакто сме дошли, Заговори Гарет, когато първият кораб се изравни с тях. Но капитаните, изглежда, влизат в графика. Скоро ще се появи нова група и ще стигнат до града, такмо когато стражите са се уверили, че тези наистина идват, за да се включат във войската. Джеймар Чубайн е достатъчно разумен, за да се образи, че трябва да пази, да не би мои хора да се промъкнат в корабите има повече стражи, струпани в пристаните, отколкото където и да е другаде, освен на мостовите кули, доколкото можах да разбера. Това обаче ще се промени. Притокът на кораби започва от призори и продължава, докато се мръкне, тук и в южен пристан. А тези като че ли не карат толкова много войници, колкото повечето други. Всеки план е чудесен, докато не дойде денят, майко, но тогава трябва да се приспособиш към обстоятелствата или губиш. На тези седем кораба трябваше да има около 200 пътници. Няколко от тях можеха да са търговци или други невинни пътници, но ниското слънце се отразяваше от шлемовете, металните наградници и стоманените дискове, пришити върху кожени пълта. Колко ли товара пристигаха всеки ден, колкото и да бяха, в града се изливаше постоянен поток, за да се включат във войската под командата на старшия капитан Чубайн защо мъжете толкова напират да убиват и да бъдат убивани? Промърмори, тя раздразнено. Лорд Гарет и я изгледа спокойно. Седеше като статуя на коня си, едро, червено кафяво животно с бяло на ноздрите. Понякога тя си мислеше, че знае твърде малко за това, което Сюан изпитваше към него. Понякога си мислеше, че си струва поне веднъж да го стресне, просто за да го види стреснат. За съжаление, тя знаеше отговора на собствения си въпрос, не по-зле от него. Или поне що се отнася до мъжете, отиващи на война. О, имаше достатъчно мъже, които с охота се включваха в подкрепа на кауза, или за да защитят това, което според тях е справедливо, намираха се и такива, които търсеха приключението, каквото и да означаваше то за тях, ала простият факт беше, че за носене на пика или копие, човек можеше всеки ден да спечели два пъти повече от ония, който върви зад чуждия плуг, и един път и половина повече, ако можеше да язди достатъчно добре, за да го включат в конницата. Стрелците с арбалети и лъкове бяха по средата. Мъжът работещ за друг, можеше само да мечтае, че някой ден ще си има своя ферма или дюкян, или че поне ще остави някакво начало, което синовете му да продължат, но със сигурност беше слушал приказки как мъже. Занимавали се с войнишкия за наяд 5 или 10 години, се връщат у дома с достатъчно злато, за да заживеят в удобство, приказки за прости мъже, издигнали се до полководци или лордове. За един бедняк, грубо се беше изразил Гарет, взирането във върха на пиката може да е по-добра гледка от задника на нечий чужд кон пред ралото. Въпреки, че беше много по-вероятно да загине от чужда пика, отколкото да си спечели слава или богатство. Горчива гледна точка, ала тя допускаше, че повечето от хората на корабите я споделят. Но пък, нали по същия начин, и тя самата беше събрала своята войска. Срещу всеки, който искаше да помогне узурпаторката да бъде свалена от Амирлинския трон, срещу всеки, който изобщо знаеше със сигурност, що за същество е Елайда, десетима, ако не, и сто се бяха включили заради платата. Някои от мъжете на кораба започнаха да вдигат ръце, за да покажат на стражите по стените на пристана, че не държат оръжие. Не, каза тя и лорд Гарет въздъхна. Гласът му остана спокоен, но думите му не бяха никак утешителни. Майко, докато пристаните остават отворени, Тарвалон ще се храни по-добре от нас, а градската стража ще става все по-голяма и по-силна. Много се съмнявам, че Елайда ще позволи на Чубайн да излезе да ни атакува, колкото и да ми се иска. Всеки ден изчакване само добавя към касапската ни сметка, която рано или късно ще трябва да платим казах от самото начало, че ще се стигне до штурм. И това не се е променило, но всичко останало се променя. Накарайте сестрите да ме вкарат с хората ми отвъд стените сега и мога да завзема Тарвалон. Няма да е чисто. Никога не е. Но мога да ви взема града и ще загинат по-малко, отколкото ако го отлагаме. В корема и се оформи възел, усука се и се затегна толкова силно, че тя едва можа да вдиша. Внимателно, стъпка по стъпка, изпълни упражненията за новачки, за да го разхлаби. Брегът удържа реката, направлявайки я, без да я контролира. Спокойствието се отаи в нея. Твърде много хора бяха започнали да разбират ползата от порталите и в известен смисъл Гарет беше най-тежкият случай. Занаятът му беше войната и в това беше много добър. Още щом разбра, че един портал може да прехвърли повече от малка група хора наведнъж, той беше схванал последствията дори могъщите стени на Тарвалон, извън обхвата на всякакъв обсаден катапулт, който не е качен на баржа и укрепени с силата така, че и най-големият катапулт да не може да ги разбие, щяха да са като хартияни пред войска, която може да пътува. Но независимо дали Гарет Брин го беше разбрал или не, други хора щяха да се вкопчат в тази идея. А шаманите изглежда вече го бяха направили. От край време войната бе нещо отвратително, но сега щеше да стане още по-отвратителна. Не, повтори тя. Зная, че докато всичко това не свърши, ще загинат хора. Светлината дано да е на помощ, можеше да ги види как умират само като си затвореше очите. Но щяха да загинат още повече, ако вземеше погрешно решение. И не само тук. Но трябва да съхраня бялата кула жива за Тармон Гайдон, за да остане между света и шаманите, а кулата ще загине ако се стигне до там сестри да се избиват помежду си по улиците на Тарвалон. Това вече се беше случвало веднъж. Недопустимо беше да се повтори. Загинели бялата кула, загива надеждата. Не би трябвало да ти го повтарям. Дайшар изпрах тя, и отметна глава, сякаш усетил раздразнението на ездачката си, но тя дръпна рязко юздите му и пъхна далеко гледа в кожения кълъв на седлото. Гмуркащите се птици се отказаха от риболова си, и се разлетяха на високо, щом дебелата верига, преграждаща северен пристан, започна да се снишава. Щеше да потъне под водата много преди първият кораб да стигне до устието на залива. Преди колко ли време тя самата беше пристигнала в Тар Валон по същия път? Струваше и се, че е било много отдавна. Преди цял век. Друга жена сякаш бе стъпила тогава на брега, за да я посрещне надзорницата на новачките. Гарет поклати глава с гримаса но пък той никога не се предаваше, нали? Вие трябва да съхраните бялата кула жива, майко, но моята работа е да ви я дам. Освен ако нещата не са се променили. А аз да не знам. Забелязвам как някои сестри си шепнат и се озъртат, макар и да не знам какво значи това. Ако все още искате кулата, ще се стигне до штурм. И е по-добре да е скоро, отколкото късно. Изведнъж утрото и се стори мрачно, сякаш облаци скриха слънцето. Каквото и да направеше, щеше да има камари мъртъвци, но трябваше да опази бялата кола жива. Длъжна беше. Когато нямаш добър избор, трябва да избереш най-малкото зло. Тук видях достатъчно, промълви тя. Хвърли последен поглед към тънката ивица, дим отвъд града и смуши да изшар към дърветата на сто крачки от реката, където ескортът ти чакаше между зелените ели и оголените от зимата брези и бряст. 200 души лека конница със сигурност щяха да привлекат внимание при появата си на речния бряг, но Гарет я беше убедил в необходимостта от тези мъже с тънките им пики и късите конически лъкове. Без съмнение димът на отвъдния бряг се издигаше от горящи обозни фургони. Малки ожилвания, но тези ожилвания ставаха всяка нощ, понякога по едно, друг път, по две-три. Гонитбата на нападателите се беше оказала невъзможна за сега внезапни снежни виелици спираха преследвачите или мразовити нощни ветрове, или пък следите просто изведнъж изчезваха, а снегът след последните дири от копита си оставаше гладък, като току-що навалял. Отайките от сплитове ясно показваха, че са подпомагани от Айес Седай. А и нямаше смисъл да се залъгват, че Елайда не разполага с войници и може би с сестри и от тази страна на реката. Малко неща щяха да зарадват Елайда повече от това да спипа Егвин Алвир. Това разбира се не беше целият и ескорт. Освен Шериам, нейната пазителка, тази сутрин тя беше тръгнала с още шест аес седай и тези от тях, които си имаха стражници, ги бяха взели със себе си, тъй че зад сестрите чакаха осем мъже в сменящи цветовете си плащове, които се развяваха при всеки полах, Изкриваха части от хора и коне между дървесните стволове. Те съзнаваха опасностите, най-малкото от набези и засади, съзнаваха колко напрегнати до пръсване са сестрите и оглеждаха обкръжаващата ги гора, все едно, че конниците изобщо ги нямаше. Първата им и основна грижа беше сигурността на техните АЕС седай и това те не доверяваха на никой друг. Сарин Чернобрат и як като буков ствол, не толкова нисък, Колкото широк в раменете, стоеше толкова близо до Нисао, че сякаш бе надвиснал над дребничката жълта, а Джори странно как също сякаш се извисяваше над Морврин, въпреки че всъщност беше по-нисък от нея. Широк в раменете като Сарин, но много нисък дори за кайриенец. Тримата стражници на Миреле, тримата, за които тя признаваше официално, така се бяха скупчили около нея, че тя нямаше да може да подкара коня си ако не избута някой от техните. Стражникът на Аная се строен, тъмнокос и толкова красив, колкото тя беше невзрачна, успяваше незнайно как сам да я обкръжи, а пък Тервел, с неговия дълъг нос и нашарено с белези лице, правеше същото с Беонин. Кърлиня си нямаше стражник, нещо обичайно за белите, но оглеждаше мъжете изпод дълбините на общитата си с кожа качулка, сякаш си мислеше дали да не си намери един. Не толкова отдавна Егвин щеше да се поколебае дали да се покаже пред хората с тези шест жени. Те заедно с Шериам до една и се бяха заклели във вярност, всяка по различни причини. И нито те, нито тя искаше този факт да се разбере или дори за подозре. Бяха нейното средство да влияе на събитията, доколкото беше възможно, след като всички нея мислеха за нещо повече от марионетка, едно момиченце, избрано за Амирлин, което съветът на кулата ще може да използва, както си поиска, и без да го слуша за нищо. Съветът се беше оттърсил от тази иллюзия, когато тя ги принуди да обявят война на Елайда. Признаха най-сетне, че след като са избягали от кулата, в края на краищата, са във война от самото начало. Ала това само караше съветът и отделните аджи да се безпокоят какво ще направи Егвин по-нататък, и да се мъчат да измислят как всеки нейн ход да зависи от тяхното изрично одобрение. Заседателките безкрайно се изненадаха, когато тя прие предложението им за личен кръг от съветнички, по една сестра от всяка аджа, които да я съветват със своята мъдрост и опит. Или навярно си въобразяваха, че успехът из декларацията за война и е разстроил ума. Разбира се, тък му тя беше поръчала на Морврин, Аная и останалите да се погрижат те да бъдат избраните сестри, и те се здобиха с достатъчно престиж ваджите си, за да смогнат да го уредят. Вслушваше се в съветите им, без винаги да ги приема, от четири недели, но сега вече не се налагаше да си уреждат тайни срещи или да си предават тайни съобщения. Но изглежда, че на тръгване към кулата, към свитата на Егвин се бяха включили и други. Шериам заметнала тесния си син служебен шарф над на металото, направи много официален поклон от седлото си. Жената с коса като пламък можеше да бъде невероятно формална понякога. Майко, заседателката Делана, желая да поговори с вас, каза тя, сякаш Гвийн не виждаше набитата сива сестра, възседнала пъстра кобила, почти толкова тъмна, колкото чернокракия кон на Ширям. По някакъв важен въпрос, както твърди, а леко грубата нотка показваше, че Делана не е казала какъв е въпросът. На Ширям това не можеше да й хареса. Можеше да бъде и много ревнива за поста си. Насаме, ако позволите, майко, рече Делана и отметна тъмната си качулка, за да открие косата си с цвят на сребро. Гласът й беше дълбок за жена, но не можеше да се каже, че съдържа напрежението на човек, който иска да говори за важни неща. Присъствието й беше изненадващо. Делана често подкрепеше Егвин в съвета на кулата, когато заседателките започнаха да извъртат дали някое решение действително е свързано с войната срещу Елайда. Това означаваше, че от съвета се иска да подкрепи заповедите на Егвин с голям консенсус, а дори заседателките, които бяха гласували за войната, никак не харесваха този дребен факт, поради което се стигаше до извъртания. Искаха по този начин да принизят Егвин, но ако бъдеха оставени сами, то съветът нямаше да прави нищо, освен да се въвлича в безкрайни спорове. Честно казано обаче, подкрепата на Делана не винаги беше добре дошла. Един ден можеше да бъде самата картинка на сива посредничка, търсеща всеобщото съгласие, а на другия, толкова твърда в аргументите си, че всяка заседателка стягаше гръбнак, що ми я чуеше. Беше известна с това, че може да пусне котката в галабарника и по други начини. Преди три заседания беше настояла съветът да излезе с официална декларация, че Елайда е от черната аджа, което неизбежно предизвика неловка тишина, докато една не поиска заседанието да бъде закрито. Малко сестри бяха готови публично да обсъждат черната аджа. Виж, Делана можеше да обсъжда какво ли не, от това как да намерят подходящи дрехи за 987-те новачки, до това дали Елайда няма скрити поддръжнички между сестрите. Друга тема, от която на повечето сестри им настръхваха кожите, което отваряше въпроса защо е тръгнала днес толкова рано и то сама. До сега никога не беше се обръщала към Егвиин без други две, три заседателки за компания. Светло-сините очи на Делана не издаваха повече от гладкото я и я седа из колице. Докато яздим, отвърна и Егвиин. Ще останем малко насаме. Добави тя, щом Шериам отвори уста. Остани по-назад с другите, моля те. Зелените очи на пазителката се присвиха почти като при гняв. Ефикасна и енергична пазителка, тя беше вложила всичките си надежди в Егвиин и съвсем не криеше, че не обича да бъде изключвана от всяка нейна среща с други сестри. Ядосана или не, все пак сведе покорно глава, макар и след леко колебание. Шериам в началото не беше наясно точно коя от двете всъщност командва, но вече го бе научила. Теренът нагоре от Еринин се издигаше, не чак до хълмове, ставаше просто все по-стръмен по посока на чудовищния връх извисил се на запад, толкова масивен, че сякаш думата планина бледнееше. Дори да беше в гръбнака на света, Драконова планина щеше да се издига над всичко останало. В сравнително равнинната околност на Тарвалон, нейният вечно овенчан с бяла шапка връх, сякаш стигаше до небесата. Особено когато от него се извисеше строя дим, като сега. Тънката му нишка от такава височина щеше да е нещо съвсем различно от близо. Дърветата отстъпваха по средата на склона и никой никога не беше успявал да стигне до върха, нито да се приближи дори, макар да се говореше, че склоновете му били осеяни с костите на онези, които са се опитвали. Не, че някой можеше ясно да обясни за какво ще му дотрябва на човек изобщо да се опитва вечер дългата сянка на планината стигаше чак до Тарвалон. Хората, обитаващи околностите, бяха свикнали с Драконова планина, господстваща в небето им също толкова, колкото бяха свикнали с бялата кула, издигаща се над градските кули и видимо от мили разстояние. И двете бяха неизменни части от гледката, винаги бяха съществували тук и винаги щеше да ги има, но животът на хората беше запълнен с грижи за реколта и с занаяти, не с планини или сае седай. В малките махали от по 10-12 къщи, покрити с слама или каменни плочи. И тук-там, в понякое по-голямо селце от 100, децата, играещи си в снега или понесли ведра с вода от кладенците, се спираха и зяпваха войниците, яздещи по черните разкалени коловози, които трябваше да минат за пътища, щом не бяха покрити с сняг. Не носеха знамена, но някои от войниците имаха на плащовете или по ръкавите на пълтата си пламъка на Тарвалон, а странните плащове на стражниците говореха, че поне някои от жените са Айес Седай, макар и толкова близо до града, доскоро сестрите бяха необичайна гледка, а и все още представляваха нещо, което караше детските очи да заблестят. Но пък войниците може би стояха по-напред в списъка на чудесата. Фермите, изхранващи Тарвалон, покриваха повечето земя, оградени с каменни синори ниви, обкръжили просторни едноетажни къщи и високи обори и плевници от камък или тухли с храсти, храстчета и дървета помежду им. Групи деца често се затичваха на известно разстояние, успоредно на пътя, подскачаха през снега като зайчета. Зимата задържаше повечето хорица вътре, но тези, които бяха по дворовете, загърнати в тежкия аби заради студа, едва поглеждаха към войниците, и Ая Седай. Скоро щеше да дойде пролета, а с нея Оран и Сеидба, а това, което вършеха Айес Седай, не ги засягаше. Светлината дано да даде. Нямаше смисъл от охрана, освен ако не яздеха в очакване на атака, а лорд Гарет беше осигурил силен авангарден отряд и колони по фланговете с конници в Ариергард, докато самият той водеше войниците точно зад стражниците, Следващи по петите Шериам и съветничките. Всичките образуваха голям, несиметричен кръг, около Егвин, и тя почти можеше да си представи, че язди през околността, сама с делана, стига да не се огледаше по-внимателно. Или да не погледнеше много напред, вместо да подкани сивата заседателка да заговори. Пътят до лагера беше дълъг и на никоя не бе позволено да заприда портал там, където сплитът можеше да се забележи разполагаше с достатъчно време, за да чуе какво има да й каже Делана. Егвин сравняваше фермите, покрай които минаваха, с тези в две реки. Може би осъзнаването, че две реки вече не е нейният дом, я накара да ги заоглежда така съсредоточено. Признаването на истината не можеше да се нарече измяна, но тя все пак като че ли изпитваше нужда да си спомня за две реки. Човек можеше да забрави кой е, ако забравеше откъде произлиза, а понякога онази щерка на Ханджия от Емондово поле сякаш и изглеждаше все по-непозната. Всяка от тези ферми щеше да изглежда съвсем непривично, ако бе разположена близо до Емондово поле, въпреки че не можеше да определи защо точно. Различна форма на къщите, друг наклон на покривите. А и тук къщите по-често бяха покрити с плочи, вместо с слама, доколкото можеше да отличи едното от другото под снега, затрупал покривите. Разбира се, сега в две реки имаше повече тухла и камък, отколкото преди. Тя го беше видяла в Тел Айеран Риот. Промяната настъпва толкова бавно, че не можеш да я забележиш, докато пълзиш по житейския си път. Или пък твърде бързо, за да привикнеш с нея, но настъпва. Нищо не изглежда същото, дори когато си мислиш, че изглежда. Или се надяваш. Някои мислят, че ще го обвържете за свой стражник. Изведнъж тихо проговори Делана все едно, че подхваща безгрижен разговор. Цялото й внимание сякаш бе съсредоточено в управенето на качулката и с ръцете, облечени в зелени ръкавици. Яздеше добре, сливаше се с движението на кобилата си, с такава лекота, че все едно не усещаше животното. Някои смятат, че може би вече сте го направили. Самата аз от доста време не съм си имала, но самото съзнаване, че стражникът ти е там някъде, може да бъде отеха. Стига да си избрала подходящия. Егвин повдигна вежда, направо изпита гордост, че не я зяпна. Това беше последната тема, която можеше да очаква, а Делана добави «Лорд Гарет, той прекарва много време с вас. Доста по-възрастен е от обичайното, но зелените често избират по-опитен мъж за първия си. Зная, че вие всъщност никога не сте имали аджа, но все пак често мисля за вас като за зелена. Чудя се, дали Сюан ще изпита облегчение, ако го обвържете, или това ще я притесни. Понякога си мисля едното, понякога другото. Тяхната връзка, ако може да се нарече така, е доста особена, но в същото време тя изглежда съвсем непритеснена. Трябва да попиташ Сюан за това. Усмивката на Егвин беше хаплива. Както и Тонати, впрочем. Тя самата не разбираше напълно защо Гарет Брин и бе предложил верността си, но съветът на кулата си имаше по-сериозни задачи от това да клюкарстват като селенки можеш да кажеш на когото си поискаш, че не съм обвързала никого Делана. Лорд Гарет прекарва дълго време с мен, както подхвърли, защото аз съм Амирлин и той е моят пълководец. Можеш и това да им припомниш. Значи Делана мислеше за нея като за зелена. Това беше аджата, която тя щеше да си избере, въпреки че честно казано, искаше да си има само един стражник. А Лагавин беше или в Тарвалон, или на път за Кемлин, а и в двата случая тя нямаше да може скоро да се докопа до него. Потупа без нужда да ишар по шията и се постара да задържи усмивката си, за да не се обърне на гневен поглед. Беше приятно да позабрави за съвета и всички други неща поне за малко. Съветът я караше да разбере защо Сюан толкова често приличаше на мечка с болен зъб, докато беше Амирлин. Не бих казала, че е станало предмет на широка дискусия, промърмори Делана. За сега, все пак съществува известен интерес за това дали сте си обързали стражник и кого. Съмнявам се, че Гарет Брин ще бъде сметнат за разумен избор. Изви се на седлото си и погледна назад. Към лорд Гарет реши Егвин, но когато заседателката отново се обърна напред, каза много тихо. Ширям изобщо не беше вашият избор за пазителка, разбира се, но трябва да знаете, че Аджите нагласиха онази групичка също да ви наблюдава пастросивата и кобила беше по-ниска от Дейшар, затова и се налагаше да гледа Егвиин отдолу. Нещо, което тя се постара да не се усети. Воднисто сините очи изведнъж станаха много остри. Някои подхвърляха мисълта, че Сюан ви съветва. Твърде добре, след начина по който наложихте декларацията за война срещу Елайда. Но тя все още не годува от променените обстоятелства, нали? На Шериам вече се гледа като на най-вероятната виновничка. Тъй или иначе, аджите искат да ви предупредят, в случай, че им поднесете нова изненада. Благодаря за предупреждението. Учтиво отвърна Егвиин. Виновничка, тя беше доказала на съвета, че няма да бъде тяхната марионетка, но ето, че повечето продължаваха да смятат, че трябва все пак да е нечия марионетка. Добре поне, че никое не подозираше истината за съветничките й. Можеше само да се надява на това. Има и друга причина да бъдете на штрек продължи Делана. Напрегнатият ти поглед издаваше, че небрежният тон е преструвка. Това за нея беше по-важно, отколкото Егвин трябваше да разбере. Можете да сте сигурна, че всеки съвет, който ви дава някой от тях, идва направо от главата на нейната аджа. А както знаете, главата на една аджа и нейните заседателки не винаги се виждат очи в очи. Прекаленото вслушване в съветите им може да ви скара с съвета. Не забравяйте не всяко решение засяга войната, но съм сигурна, че ще държите някой от тях да се вземат както вие искате. Една Амирлин трябва да се вслушва във всяка страна, за да вземе каквото и да било решение, отвърна Егвиин. Но ще си спомням за предупреждението ви, когато ме съветват Штерко. Нима дела на я мислеше за глупачка или може би искаше да я ядоса, Гневът водеше до прибързани решения и резки думи, които трудно се връщаха назад. Не можеше да си представи какво точно цели делана, но когато заседателките не можеха да я манипулират по един начин, опитваха друг. Откакто бе издигната за Амирлин, беше придобила много практика в заобикалянето на манипулациите им. Тя вдиша няколко пъти дълбоко и равномерно, потърси спокойствието и го намери. И в това беше придобила твърде много практика напоследък сивата я изгледа отдолу изпод ръба на качулката си, с съвършено гладко лице. Но светло сините й очи, този път наистина бяха много остри, като свредели. Може би ще държите да научите какво мислят те по въпроса за преговорите с Елайда, майко. Егвиин почти се усмихна. Паузата бе съвсем преднамерена. Дела наявно не харесваше да бъде наричана Штерко от жена по-млада от повечето новачки. По-млада от повечето дошли от кулата, да не говорим за най-новите. Но пък и самата Делана беше твърде млада за заседателка и не можеше да сдържа нервите си толкова добре, колкото щерката на ханджията. И защо трябва да държа? Защото темата се повдигна в съвета през последните няколко дни. Не като предложение, но беше спомената много кротко от Вирилия и от Такима, а също от Магла. А Файсел и Саруя явно се заинтересуваха от това, което имат да кажат. Спокойствие или не, но червеят на гнева изведнъж се загърчи в егвиин и смазването му не беше лесно. Въпросните пет бяха заседателки преди да се разцепи кулата, но по-важното беше, че бяха разделени между двете главни фракции, борещи се за контрол над съвета. Всъщност, те бяха разделени дали да следват Романда или Лелейн. Въпреки, че двете щяха да се противопоставят една на друга дори това, да означаваше, че и двете ще се удавят и също така държаха последователките си в желязна хватка. Можеше да повярва, че останалите са изпаднали в паника от развоя на събитията, но не и Романда или Лелейн. Вече от половин неделя приказките за Елайда и връщането на кулата бяха почти потиснати от огрижените разговори за онзи неимоверно могъщ и невъзможно продължителен изблик на силата. Почти всяка искаше да разбере какво го е причинило и почти всяка се боеше да го научи. Едва вчера Егвин бе успяла да убеди съвета, че би трябвало да е безопасно една малка група да отпътува до мястото на взрива. Споменът дори беше достатъчно силен, за да може всяка да посочи точно къде е бил. И повечето сестри, като че ли все още сдържаха дъх като една, докато се върната Акарин и другите. Всяка Аджа бе поискала да има представителка, но Акарин беше единствената ЕС-Седай, готова да се втурне. Нито Лелейн. Нито Романда обаче изглеждаха загрижени. Колкото и мощна и продължителна да беше тази изява на силата, тя също така беше твърде далече и не бе причинила никакви щети, доколкото можеше да се разбере. Ако се окажеше работа на отстъпниците, както изглеждаше сигурно, шансът да разберат нещо беше отчаиващо нищожен, а възможността да направят нещо, за да се противопоставят още по-малка. Губенето на време и усилия над невъзможни неща изглеждаше неразумно, след като пред тях стоеше много по-важна задача. Така казваха те, изкърцаха с зъби заради това, че са се оказали на едно мнение. Но бяха съгласни също така, че Елайда трябва да бъде лишена от епитрахила и Жезала, роман да почти със същата страст като Лелейн. А ако свалянето на бивша синя като Амирлин от страна на Елайда беше разгневило Лелейн, то изявлението й че синята Аджа е разформирована и я беше довело почти до бяс. Ако те допускаха приказки за преговаряне, звучеше безсмислено. Последното нещо, което искаше Егвин, бе Делана или някоя друга да заподозре, че останалите са нещо повече от глутница овчарски псета, поставени за да я наблюдават, но ги привика рязко. Бяха достатъчно умни, за да затеят онова, което трябваше да се пази в тайна, и без да бързат, тръгнаха напред, и се струпаха около нея, всички с маски на яседайско спокойствие и търпение. Егвиин накара Делана да повтори, каквото и беше казала. Въпреки настояването и за интимност, сивата сестра възрази съвсем формално, преди да се подчини. И с това се сложи точка на спокойствието и търпението. Пълна лудост, заяви Шериам, преди някоя друга да е успяла да си отвори устата. Каза го гневно и може би леко оплашено. И с пълно основание. Името й беше в списъка на онези, които са белязани за усмиряване. Никой от тях не може да вярва, че преговорите са възможни. Не бих могла да го допусна, вметна сухо Аная. Невзрачното й лице подхождаше по-скоро на селенка, отколкото на синя сестра, а и се обличаше много просто, поне за пред хората, но се справяше с дорестия си кон, също толкова лесно като дела на с нейната кубила много малко неща можеха да нарушат спокойствието на Аная. Разбира се, между заседателките нямаше да се намери синя, която да говори за преговори. Аная не приличаше много на войн, но за сините това беше война до дръжката на ножа и тук прошка нямаше. Елайда направи положението съвсем ясно. Елайда е загубила ума си, каза Карлиня, като тръсна глава, при което качулката падна на раменете и и откри късите и тъмни кадрици тя дръпна ядосано качулката на мястото й. Кърлиня рядко проявяваше нотка на чувство, но сега белите й бузи бяха почервенели почти като на шериам, а гласът й се изпълни с жар. Не е възможно да, вярва, че всичките първа ще се върнем, за да пълзим пред нея. Как е възможно Сароя да вярва, че ще приеме нещо по-малко? Но Елай да поиска точно това, да пълзим, промълви кисело Мурврин обикновено благото и закръглено лице, също се беше вкиснало, а пълните й ръце нервно стискаха юздите. И тя така се намръщи на ятото с враки, които се разлетяха от брезовите дравчета покрай пътя. Сякаш очакваше да изпопадат от небето. Такима обича да слуша собствения си глас понякога. Тя трябва да говори, за да се слуша. Файсел също, каза мрачно Миреле и изгледа дела на сият, сякаш тя беше виновна. Жената с маслинения тен, беше известна с буйния си нрав, дори за Зелена, но никога не бях очаквала, че ще чуя такива приказки от нея. До сега никога не се е държала глупаво. Не мога да повярвам, че мъгла наистина допуска такова нещо, настояни Сао и ги изгледа една по една. Просто е невъзможно. Първо на първо, колкото и да не обичам да го казвам, Романда така е затиснала мъгла под палеца си, че она е с ким ти, когато Романда кихне, а единственото колебание, което има Романда е дали Елайда да бъде набита с брезови пръчки, преди да бъде пратена в изгнание. Изражението на Делана бе толкова невъзмутимо, че сигурно прикриваше самодоволна усмивка. Явно точно това беше реакцията, на която се беше надявала. Роман да държи Сароя и Вирилин също толкова здраво, а такима и Файсел едва ли преместват единия си крак пред другия без разрешението на Лелейн, но все пак казаха каквото казаха. Смятам обаче, че вашите съветнички са по-близо до това, което чувстват повечето сестри. Майко, тя оправи ръкавиците си и погледна косо към Мегвин. Сигурно бихте могли да го срежете това още в зародиш, ако се задвижите твърдо. Изглежда, че ще ви е нужна подкрепата на аджите. И моята разбира се в съвета. Моята и е на достатъчно други, за да се предотврати категорично. Сякаш Егвиин имаше нужда от подкрепа, за да го постигне. Може би се опитваше да се подмаже или просто да създаде впечатлението, че подкрепата за Егвиин е единствената и грижа. До този момент Бионин беше яздила мълчаливо, загърната плътно на металото си и забила поглед в една точка между ушите на кобилата си, но ето че изведнъж тръсна глава. Обикновено големите и синьо-сиви очи и придаваха вид на изненадана, но сега те гневно надничаха изпод качулката, докато ги извръщаше поред от една жена към друга, включително и Егвин. Че защо преговорите да са немислими? Шериам примига от изненада, а Морврин отвори остана въсена, но Беонин продължи. Насочила гнева си вече към Делана. Тарабонският и акцент беше по-силен от обичайното. Двете степ сме сиви. Ние преговаряме посредничим. Елайда е заявила много тежки условия, но често това е случаят в началото на преговори. Можем да обединим отново бялата кула и да осигурим сигурността на всички, само ако говорим. Но освен това, съдим, отсече Делана. Айлайда е осъдена. Това не беше съвсем вярно, но тя изглеждаше по стъписана от избухването на Беонин от всяка друга. От гласа и просто капеше жлъч. Ти може би си готова да преговаряш с нея, да те набият с пръчки. Аз не съм и мисля, че ще се намерят много малко като теб. Но положението се е променило. Настоя Бионин и протегна почти умолително река към Егвин. Елайда едва ли щеше да направи прокламацията си, свързана с преродения Дракон, ако не го държеше в ръцете си по един или друг начин, онзи изблик на Сайдар беше предупреждение. Отстъпниците явно са се раздвижили и бялата кула трябва да е. Стига, прекъсна я Егвин. Значи си готова да преговаряш с Елайда. с заседателките в кулата, поправи се тя. Елайда изобщо нямаше да говори. Да, отвърна с жар Беонин. Нещата могат да се уредят удовлетворително за всички. Знам, че могат. Тогава имаш разрешението ми. Изведнъж всички, освен Беонин, заговориха разпалено и една през друга. Мъчеха се да я разобедят, казваха и, че това е безумие. А най-крещеше е толкова силно, колкото Шериам, с изразителни жестове, а очите на Делана се опулиха почти в ужас. Някои от конниците по фланговете запоглеждаха повече към сестрите, отколкото към фермите, край които минаваха, а сред стражниците настъпи смут, явно в този момент не им бяха нужни връзките, за да разберат, че техните А.С. Седай са възбудени, но се задържаха по местата си. Разумните хора се държаха настрана, когато А.С. Седай повишат глас. Егвиин престана да обръща внимание на виковете и махането на ръце. Премисляла беше всяка възможност да приключи тази борба, така че бялата кула да си остане цяла и единна. Беше разговаряла с Сюан с часове. А тя имаше повече основания от всяка друга да държи Елайда да бъде отстранена. Ако това щеше да спаси кулата, Егвин бе готова да се предаде на Елайда, да забрави, че тя се е домогнала до Амирлинския трон незаконно. Сюан едва не получи удар при това предложение, но се бе съгласила неохотно че съхраняването на кулата стои над всякакви други съображения. Усмивката на Бионин бе толкова красива, че щеше да е грях да я потуши. Егвиин повиши глас, за да надвика останалите. Ще се обърнеш към Вирилин и другите, които изреди Делана, и ще оговорите среща с бялата кула. Условията, които ще приема, са следните. Елайда трябва да се оттегли и да отиде в изгнание. Защото Елайда никога нямаше да приеме връщането на сестрите, опълчили се срещу нея. Амирлин нямаше право да се изказва как да се самоуправлява една аджа. Но Елайда бе заявила, че сестрите, избягали от кулата, вече не принадлежат към нито една аджа. Според нея, те трябваше да се помолят за връщането си в своите аджи, след като изтърпят наказание под прекия и контрол. Елайда нямаше да обедини отново кулата, само щеше да я разбие още повече. Това са единствените условия, които ще приема Белонин. Единствените. Разбрали ме, очите на Беонин се подбелиха и тя щеше да падне от коня си, ако Морврин не беше я прихванала, мърморейки под нос, докато изправяше сивата и я зашлеви през лицето, при това доста силно. Всички останали зяпнаха Егвин, сякаш никога до сега не я бяха виждали. Дори и Делана, която сигурно беше замислила да стане нещо такова още от първата дума, която изрече. Бяха се спрели заради припадналата Бионин, а кръгът от войници около тях Закова на място след командата на лорд Гарет. Някои се обърнаха към Айес Седай с явна тревога, въпреки че лицата им бяха скрити зад забралата на шлемовете. Време е да се връщаме в лагера, каза Егвин. Спокойно. Това, което трябваше да се направи, беше сторено. Капитулацията може би щеше да спаси кулата, но тя не можеше да го повярва. А сега можеше да се стигне до това, Айес Седай да се окажат едни срещу други по улиците на Тарвалон освен ако не намереше някакъв начин планът и да успее. Чака ни работа, добави тя, а не ни остава много време. Дано да изтигнеше. Глава 17. Тайни. След като се увери, че вредното и семе е хванало корен, дела на промърмори, че може би ще е най-добре, ако не ги видят, че се връщат заедно в лагера и се измъкна от групата, като подкара кобилата си в тръс през снега, оставяйки ги да продължат в неловка тишина, нарушавана единствено от на снежната кора под конските копита. Стражниците останаха на почтително разстояние, а вниманието на охраняващите ги войници отново се върна към фермите и горичките. Вече не поглеждаха към Айес Седай, доколкото Егвиин можеше да забележи. Но мъжете никога не знаеха кога да си държат устите затворени. Кажеш ли на един мъж да си мълчи, само ще го накараш да се разклюкарства още повече, само пред близки приятели, на които може да се довери, разбира се, сякаш те на свой ред няма да се раздрънкат пред всеки, който поиска да ги чуе. Стражниците може би бяха по-различни. Поне така твърдяха Айес седай, онези, които си имаха, но войниците несъмнено щяха да приказват как сестрите са се карали и несъмнено щяха да кажат, че Делана си е тръгнала с бълха в ухото. Жената го беше замислила много грижливо, нещо по-лошо от жабляк или куковича прежда можеше да избои, ако се позволеше на това семе да поникне, но сивата сестра много ловко се беше предпазила от възможни обвинения. Истината почти винаги излиза наяве на края, но до този край истината често се оказва обвита с толкова много слухове, спекулации и абсолютни лъжи, че повечето хора не могат да я приемат. Вярвам, че не е нужно да ви питам дали някой от вас е чувала преди за това, каза Егвин съвсем небрежно, докато уж оглеждаше околността, през която минаваха, ала остана доволна, след като всяка отрече тутък си и с голямо възмущение. В това число и е Беонин, която мърдаше челюст и гледаше сият към Мурврин. Егвин им вярваше до толкова, доколкото можеше да си го позволи, нямаше да й предложат клетвите си, без да са решили да държат на всяка своя дума. Освен ако не бяха от черната аджа, тази нищожна възможност, която най-много налагаше да е предпазлива. Но клетвите във вярност винаги оставяха място и за най-верните хора да извършат възможно най-лошото нещо с убеждението, че е в твой най-голям интерес. А хора на сила заставени да се закълнат, щяха да са склонни да търсят цепнатини и пролуки. Същинският въпрос – продължи тя, е какво целеше Делана. Не беше нужно да обяснява ней на тези жени, всяка от които беше доста опитна в играта на домове. Ако единствената цел на Делана бе да предотврати всякакви преговори с Елайда, като в същото време опази името си незамесено, то тя просто можеше да поговори на саме с Егвиин по всяко време. Заседателките не се нуждаеха от специален повод, за да влязат в кабинета на Амирлин. Или пък можеше да използва Халима, която спеше повечето нощи на постелка в шатрата на Егвин, въпреки че беше секретарка на делана. Егвин се измъчваше от главоболия и в някои нощи само масажите на Халима можеха да ги смалят толкова, че да заспи. Впрочем, една анонимна бележка можеше да се окаже достатъчна, за да внесе в съвета едикт за забрана на преговорите. И най-докачливата от извъртащите щеше да признае, че преговорите за прекратяване на войната определено засягат войната но Делана явно искаше Шериам и останалите също да го научат. Този нейн донос беше стрела, прицелена в друга цел. Раздор между главите на аджите и заседателките, каза Карлиня, хладна като снега, може би къвга между аджите. За управене брежно на металото си, изкусно извезано с бяло върху бяло, но общито по краищата с пухкави черни кожички, все едно, че обсъждаше цената на ролка конец. Защо ще ги иска тези неща, Изобщо не мога да кажа, но това ще са резултатите, освен ако не внимаваме много, а тя не би могла да знае дали ще внимаваме или дали имаме причина да внимаваме, тъй че логично целта и би трябвало да е едно от двете или и двете. Първият отговор, който ти идва на ум, не винаги е най-правилният, Карлиня, каза Морврин. Не можем да сме сигурни, че Делана е обмислила действията си толкова грижливо като теб, или че е мислила в същата насока. Едрата кафява вярваше повече в здравия разум, отколкото в логиката, или поне твърдеше така, но в действителност като че ли смесваше двете, комбинация, която я правеше много твърдоглава и подозрителна към бързите или лесни отговори, което впрочем не беше лошо. Делана може би се опитва да склони някои между заседателките по въпрос, който е важен за нея самата. Може би се надява в края на краищата Елайда да бъде обявена за черна Аджа каквито и да са резултатите, нейната цел може да е нещо, което ние дори и не подозираме. Заседателките могат да са толкова дребнави, колкото всички други. Възможно е дори да изпитва омерзение към някоя от онези, които спомена, още от времето, когато е била новачка, а те са я учили. По-добре да се съсредоточим върху това, което ще последва, вместо да се тревожим защо, докато не научим повече. Тона ти беше толкова кротък, колкото широкото и лице – но за миг хладната сдържаност на Карлиня изпърха в хладно презрение. Нейната рационалност рядко правеше компромиси с човешките слабости. Или с всяка, която не е съгласна с нея. Аная се изсмя, почти с майчинска насмешка, при който звук дорчото й изтанцува няколко стъпки, преди тя да му стегне юздите и отново да го подкара в раван. Майчински смях на селенка, развеселена от лодориите на другите. Не дей да се цупиш, Карлиня най-вероятно си права. Не, Морврин, вероятно е права. Във всеки случай съм убедена, че можем да смачкаме всякакви надежди, които има да посее раздор. Това изобщо не прозвуча весело. На никоя синя нямаше да изстане весело от нещо, което можеше да попречи Елайда да бъде свалена. Миреля рязко закима съгласна, а после примига, щом ни са оказа. Можете ли да си позволите да спрете това, майко? Дребничката жълта не проговаряше много често, Нямам предвид това, което Делана се опитва да постигне. Доколкото можем да решим какво е то, бързо добави тя, махвайки с ръка на Морврин, която отново си беше отворила устата. Нисало приличаше на дете, редом с останалите жени, но жестът беше безапелационен. Тя беше жълта в края на краищата, с цялата самоувереност, която й се полагаше, и в повечето случаи не беше готова да отстъпи пред никого. Имам предвид приказките за преговори с заседателките в кулата за миг всички я зяпнаха. Дори и Бионин. И защо да искаме да го позволим? Попита Аная с застрашителен тон. Не сме били целия този път, за да си говорим с се Лайда. Селенка, но криеща касапски сатър зад гърба си и с много сериозно намерение да го използва. Нисал вдигна очи към нея и сумтя пренебрежително. Не казах, че го искаме. Попитах дали смеем да го прекратим. Не виждам голяма разлика. Гласът на Шериам беше леден, а лицето й пребледняло. От гняв, помисли Егвин, но можеше и да е от страх. Тогава помисли малко и може да я видиш сухо отвърна Нисао. В момента приказките за преговори се ограничават до пет заседателки, и то много тихо, но дали ще остане така? Пръсне ли се веднъж малвата, че преговорите са били предложени и отхвърлени, колко време ще мине, докато отчаянието се наложи? Не, чуйте ме, всички ние тръгнахме изпълнени с праведен гняв, и с жажда за справедливо възмездие. Но ето че си седим, изяпаме стените на Тарвалон, а Елайда си седи в кулата. Аз съм тук от близо две недели, но доколкото разбирам, можем да си седим тук още две години или 20. И колкото повече си седим, без нищо да става, толкова повече сестри ще търсят извинения за престъпленията на Елайда. Искате ли да чакаме, докато сестрите започнат да се измъкват една по една и да се връщат при Лайда? Аз лично не си представям как стоя на речния бряг, предизвиквайки я единствено с синята Аджа и останалите от вас за компания. Едни преговори поне ще покажат на всички, че нещо става. Никой няма да се върне при Лайда, възрази Яная, но се беше намръщила огрижено и прозвуча сякаш го вижда как става кулата привличаше всяка Ая е Седай и най-вероятно дори черните сестри копнееха тя отново да е цяла. И тя се издигаше и там, само на няколко мили, само на една ръка разстояние. Разговорите могат да ни спечелят време, майко, заяви с неохота Мурврин. А никоя не можеше да вложи в гласа си толкова неохота като нея. Беше се намръщила умислено и съвсем не изглеждаше доволна. Още няколко недели – а лорд Гарет през това време може би ще успее да намери корабите, които му трябват, за да блокира пристанищата. Това ще промени всичко в наша полза. Без редовни доставки на храна, до месец градът ще започне да гладува. Егвин с голямо усилие запази лицето си гладко. Нямаше никаква надежда за кораби, които да блокират пристаните, въпреки че никой от тях не го знаеше. Гарет обаче и го беше казал изрично, още преди да тръгнат от Моранди. Отначало се беше надявал, че ще откупят съдове, докато се придвижват нагоре по Еринин и да ги използва за обоз, докато стигнат до Тарвалон, а после да ги потопи в устията на заливите. Използването на портали, за да стигнат до Тарвалон, бе сложило край на това. Веста за обсадата бе напуснала града с първите кораби, отплавали след пристигането на войската и сега, на север и на юг, докъдето беше изпращал конници, корабните капитанки поддържаха търговията си на брега с лодки, а корабите си оставяха на котва, навътре в реката. Никой нямаше да рискува корабът и просто да бъде заграбен. Гарет докладваше само на нея, а офицерите му – само на него, но всяка сестра можеше да го научи, ако поговореше с войниците. За щастие, дори сестрите, които си търсеха стражници, рядко говореха с войници. Общо взето ги смятаха за крадлива, необразована пасмина, която се къпе само когато гази в някой поток. Не бяха от тези мъже, с които една сестра би прекарала дори малко време, освен ако не е принудена. Така тайните се опазваха по-лесно, а някои тайни бяха съществени. Включително понякога и тайни, пазени от онези, които привидно са на твоя страна. Спомняше си, че някога не беше разсъждавала така но онова бе дъщерята на ханджията, която тя бе длъжна да изостави. Този свят беше друг, с много по-различни правила от Емондово поле. Там една погрешна стъпка означаваше да те привика женският кръг. Тук грешката означаваше смърт или още по-лошо. И не само за нея, а за мнозина други. Сестрите, останали в кулата, би трябвало да желаят разговори. Вметна с въздишка Карлиня. Те би трябвало да знаят, че колкото по-дълго продължи обсадата, толкова по-вероятно става лорд Гарет да намери своите кораби. Не мога да преценя обаче колко дълго ще продължат да преговарят, след като разберат, че нямаме намерение да се предаваме. Елайда ще настоява за това, промълви Миреле, но вече като че ли не спореше, просто си говореше сама. А Шериан потръпна и придърпа на металото около себе си, сякаш бе позволила да я засегне студът. Само Беонин изглеждаше щастлива, седеше с изправен гръб в седлото си, а тъмно медената и коса ограждаше широка усмивка под качулката, но не настояваше. Беше добра в преговорите, така твърдяха всички и знаеше кога да изчака. Всъщност, аз казах, че можеш да започнеш, напомни Егвин. Не, че го смяташе за нещо повече от уловка, но щом си решила да живееш според трите клетви, трябва да държиш на думата си гореше от нетърпение да хване клетвената палка. Тогава всичко щеше да е много по-лесно. Само гледай да внимаваш какво говориш. Освен ако не мислят, че на всички са ни поникнали крила, за да долетим до тук, би трябвало да подозират, че сме преоткрили пътуването, но не могат да са сигурни, докато някоя не го потвърди. За нас е по-добре да останат несигурни. Това трябва да остане толкова в тайна, колкото нашите шпионки в кулата. При тези думи Миреле и Аная трепнаха, а Карлиня се заозърта оплашено, въпреки че нито стражниците, нито войниците бяха достатъчно близо да чуят, освен ако някоя не извикаше. Физиономията на Морврин само стана още по-кисела, дори на Нисао, като че ли и стана малко зле, макар че тя нямаше нищо общо с решението да се изпратят тайно в кулата сестри под предлог, че уж се отзовават на призива на Елайда. Съветът може би щеше да се зарадва, ако разбереше, че в кулата са пратени 10 сестри, които се опитват по всякакъв начин да подронят властта на Елайда, въпреки че усилията им до сега не бяха дали явни плодове. Ала заседателките никак нямаше да се зарадват на факта, че е било пазено в тайна, защото тези сестри се страхуваха, че някои заседателки може всъщност да са от черната аджа. По-скоро Шериам и останалите щяха да разкрият заклетвите си пред Егвиин, отколкото да разкрият това. За тях резултатът нямаше да е много по-различен съветът до сега не беше наказвал никоя сбой с пръчки. Но според това как повечето заседателки се дразнеха заради контрола на Егвин над войната, едва ли щеше да е изненада, ако се вкопчеха с охота в една такава възможност да покажат, че все още притежават някаква власт, като в същото време изразят силното си възмущение. Бионин определено беше единствената, противопоставила се на това решение, най-малкото докато не стана ясно, че останалите все едно ще го наложат но също вдиша треперливо и лицето й се стегна. В нейния случай можеше да е изиграло роля и внезапното осъзнаване с какво точно се заема. Дори само да се намери някоя в кулата, което е готова да разговаря, можеше да се окаже много трудна задача. Очите и ушите в тар валон можеха да предложат само дочути, но недоказани неща за събитията в кулата. Вестите за самата кула идваха на трохи от сестри пристъпили в тел Айеран Риот, за да зърнат смътни отражения на будния свят. Но всички тези жалки трошици сочеха до една, че Лайда управлява дикти и по свой каприз, и че дори съветът не смее да й се опълчи. Лицето на Бионин придоби чак сивкав оттенък и тя започна да изглежда по-болнава и от Нисао. Аная и останалите изглеждаха повехнали до смърт. Вълна от мрак се надигнала егвин. Тези жени с нея бяха измежду най-силните срещу Елайда. Дори и мудната Бионин, която винаги държеше да говори вместо да действа. Е, сивите бяха известни с убеждението си, че всичко може да се разреши с достатъчно говорене. Ами да го пробват тогава някой път с или просто с уличен разбойник, да ги видим докъде ще стигнат. Без Шериам и останалите съпротивата срещу Елайда, щеше да се е разпаднала още преди да е съзряла. Тя все едно вече почти се разпадаше, а Елайда си седеше в кулата по-стабилно от всякога и след всичко, през което бяха преминали, след всичко, което бяха сторили, изглежда, дори я е съзнаваше как планът им се руши. Не, Егвин вдиша дълбоко и изправи гръб на седлото. Тя беше законната Амирлин, все едно какво беше целил съветът, когато я издигнаха, и тя трябваше да поддържа бунта срещу Елайда жив с надеждата, че ще изцери кулата. Ако това изискваше преструвки за преговори, то не за първи път, Айес седай, щяха да се преструват, че преследват една цел, а в същото време да се домогват до друго, каквото и да беше нужно, за да се задържи жив бунтът и да бъде свалена Елайда, тя щеше да го стори, каквото и да е. Разтягай разговорите колкото е възможно по-дълго, каза тя на Беонин. Можеш да говориш за каквото си щеш. Стига да пазиш тайните, които трябва да се опазят, но за нищо не се съгласявай и ги оставяй, те да говорят сивата залитна в седлото, определено изглеждаше по-болнава от Аная. Изглеждаше почти готова да повърне. Когато лагерът се показа със слънцето, издигнало се до половината от най-високата си точка по обед, ескортът от леко въоръжени конници възви обратно към реката, като остави Егвин и сестрите да изминат последната миля през снега единствено с охраната на стражниците. Лорд Гарет се поспря, сякаш искаше отново да поговори с нея – но накрая обърна дорестия си кон на изток след конницата и го подкара в лек галоп, за да ги догони, докато се скриваха зад една дълга, обрасла с шубраци група дървета. Той нямаше да оповести пред никого за разногласията или споровете им. А освен това, като всички останали, вярваше, че Бионин и другите са просто кучета на аджите. Стана и малко тъжно, че и някои неща от него. Но колкото по-малко хора знаеха една тайна, толкова по-вероятно беше тя да се опази. Лагерът представляваше широко пространство с пръснати из него шатри с всевъзможни форми, размери, цветове и състояние, почти покриващи обграденото от дървета пасище по средата между Тар-Валон и Драконова планина, сред кръг от коневръзи и редици фургони и коли с почти толкова форми, колкото съществуваха на света фургони и коли. От няколко места на 5-6 мили от него се виеха кълбета дим от комини но местните стопани стояха на страна, освен за да продават яйца, мляко и месо, или ако някой имаше нужда от цяр след нещастен случай, а войската събрана до сега от Егвин, изобщо не се виждаше, Гарет беше съсредоточил силите си по протежение на реката, като част от тях бяха заели селищата при мостовете на двата бряга, а останалите пребиваваха в така наречените от него резервни лагери, разставени по места, където мъжете бързо можеха да се притекат на помощ, за да бъде отблъснат штурм от Тарвалон, в случай, че той не се окажеше прав по отношение на върховния капитан Чубайн. Винаги предвижда и възможността, твоите заключения да са погрешни, беше и казвал. Никой, разбира се, не оспорваше разстановката им, във всеки случай не по принцип. Доста от сестрите бяха готови да поровичкат в подробностите, но в края на краищата единственият начин да се държи тарвалон под обсада беше да се държат мостовете. А и повечето Айес седай бяха доволни, че войниците са далеч от погледа им, ако не от ума им. Когато Егвин и останалите приближиха, от лагера към тях поеха трима стражници вменящи цветовете си плащове, единият много висок, а друг много нисък, така че изглеждаха, сякаш са се подредили на стъпала докато правеха поклоните си за Егвиин и сестрите и кимаха на стражниците зад тях. И тримата имаха онзи опасен вид на мъже толкова самоуверени, че не смятат за нужно да убеждават другите колко са опасни, което по някакъв начин го правеше още по-очевидно. Спокоен стражник и лъв отпуснал се на хълма, гласеше една древна поговорка сред Аес Седай. Останалото от нея се бе изгубило с времето, но всъщност нямаше нужда да се казва повече. При сегашните обстоятелства сестрите не бяха съвсем безгрижни за сигурността. Дори на лагер, пълен Саес Седай, стражниците патрулираха зорко на по няколко мили във всяка посока, като тръгнали за плячка лъвове. Ана и останалите, всички освен Шериам, се пръснаха веднага, щом стигнаха първата редица шатри зад фургоните. Всяка щеше да потърси своята глава на Аджа, привидно, за да я уведоми за ездата на Егвин до реката Слорд Гарет и по-важното, да разберат въпросните глави на Аджи, че някои от заседателките говорят за преговори с Елайда и че Егвин е останала твърда. По-лесно щеше да е, ако знаеше кои са тези жени, но дори клетвите за вярност не се простираха до разкриването им. Миреле едва не си глътна езика, когато Егви ни го подхвърли. Да те натикат в една работа, без да си се обучила, едва ли е най-добрият начин да я научиш. А Егвин знаеше, че има да учи океани за това какво значи да си е мирлин океани да учи, а в същото време и работата трябваше да върши. Моля да ме извините, майко, каза Шериам, след като Бионин, последната, която се тръгна, се скри между шатрите, последвана от високия стражник, с белезите по лицето. Чакаме цяла купчина документи на писалището. Липсата на ентусиазъм в гласа и беше разбираема. Шарфът на пазителката вървеше с непрекъснато растящата грамада от донесения, които чакат да бъдат подредени, и документи, които да се подготвят. Въпреки усърдието и във всичко останало, което в случая означаваше поддържането на лагера, Шериам мърмореше пламенни съжаления, когато се изправеше пред поредната могила от документи, че не си е все още надзорница на новачките. Тъй или иначе, веднага щом Егвиин даде разрешението си, тя сръга чернокракия си кон в галоп, разпръсквайки тумбарата и в груби пълта и с шалове около главите, които носеха големи кошове. Един от тях се плесна по лице в полузамръзналата кал, минаваща за улица, а ринвар Шериам, Славичкият кайриенец с посивелите бакенбарди се спря колкото да се увери, че човекът се вдига на крака и пришпори тъмно си жребец след нея, оставяйки ратая с неговите проклятия, насочени като че ли повече към смеещите му се приятели. Всеки знаеше, че когато една Айес Седай иска да тръгне на някъде, просто се дръпваш от пътя й. Това, което се беше изсипало от коша на падналия, привлече окото на Егвин и я накара да потръпне купчи на месо, в което пълзяха толкова много червеи, че като че ли бяха повече от самото месо. Ратаите явно бяха понесли развалено месо към бунищата нямаше смисъл да се съхранява нещо развалено. Само умиращ от глад човек можеше да го яде. Но всеки ден се изхвърляха твърде много кошове с развалено месо и зърно. Впрочем, половината каци с осолено свинско и осолено говеждо, отворени за употреба, толкова воняха, че нищо не можеше да се направи, освен да се заровят. За слугите и ратаите, поне за тези, които имаха опит в лагерен живот, това не беше новост. Малко по-зле от обикновеното – но не и нечувано. Някои търговци в стремежа си за повече печалба винаги пробутваха и по малко загнило месо с доброто. Сред Айес, седай обаче, това беше повод за дълбока загриженост. Всяко буре с месо, всеки чувал с зърно, с брашно или друга храна, биваше обкръжен от опазване, веднага щом се закупеше, а това, което се втъчеше в опазване, не можеше да се промени, докато сплитът не се махнеше но въпреки това месото загниваше и насекомите се рояха. Сякаш чезнеше самият Сайдар. А по-лесно можеш да накараш една сестра да се пошегува за черната Аджа, отколкото да заговори за това. Един от смеещите се мъже забеляза, че Егвин ги гледа и сръга оклепания скал човек, който набързо смекчи езика си, макар и не много. Даже я е изгледа навъсено, сякаш тя беше виновна за падането му. С полускритото и под качулката лице и без шала на Амирлин, сгънат в кесията на колана й, те, изглежда я взимаха за някои от посветените, тъй като не всички от тях разполагаха с необходимото облекло, за да се обличат винаги както е прието или навярно за посетителка. В лагера редовно се промъкваха жени, които често пъти криеха лицата си, докато не напуснат, все едно дали облечени в изящна коприна или в груба вълна, а показването на кисела физиономия на гостенка или на посветена определено беше по-безопасно, отколкото да гримасничиш на една ая е седай. Изглеждаше непривично, че не започнаха да клатят глави и да се кланят. Беше се качила в седлото още преди да съмне и ако горещата баня беше изключена, водата трябваше да се донесе от кладенците, изкопани на половин миля западно от лагера, заради което се ограничаваха всички сестри, освен най-придирчивите и погълнатите от себе си, та ако дълго киснене в горещата вода, не можеше и дума да става, то все пак щеше да е добре поне да стъпи на земята. Или още по-добре, да вдигне крака на столчето. Освен това, отказът да позволиш на студа да те засегне не беше същото като да стоплиш ръце над горещия мангал. Нейното собствено писалище също щеше да е затрупано с хартии. Предната нощ беше казала на Шериам да й приготви докладите за състоянието на ремонта на фургони и за снабдяването с фораж за конете. Щяха да са сухи и скучни, но тя всеки ден извършваше проверки в различни области, за да може поне да разбере дали това, което и казват, се основава на факти или на пожелания. А и винаги ги имаше донесенията на очите и ушите. Това, което аджите решаваха да стигне до Амирлинския трон, винаги се оказваше много по-вълнуващо четиво в сравнение с донесенията на Шериам и Леяне от техните агенти. Не толкова заради противоречията, а защото това, което аджите криеха, можеше да изрисува интересни картинки. Удобството, наред с дълга, я привлече към кабинета. Всъщност, поредната шатра, въпреки че всички я наричаха кабинета на Амирлин, но това беше възможност да се огледа, без всичко да се подреди набързо преди пристигането й. Тя придърпа качулката си още малко, за да скрие още по-добре лицето й. И леко докосна с пети хълбоците на Дейшар. Малко хора бяха на коне, предимно стражници, макар че в движението тук там се мяркаше по някой коняр, повел коня почти в тръс, доколкото беше възможно в дълбоката доглезените киша. Но като че ли никой не я разпознаваше на коня. За разлика от почти празните улици, дървените тротуари, най-обикновени груби дъски, наковани по нарязаните стрион трупи се огъваха под тежестта на хората. Шепата мъже, осеяли непрестанния поток от жени като стафиди в сладкиш, вървяха два пъти по-бързо от всички останали. С изключение на стражниците, А.С. Седай очакваха мъжете да свършат работата, за която са пратени час по-скоро. Почти всички жени държаха лицата си скрити, дъхът им излизаше на бели облачета от отворите на качулките. И все пак не беше трудно да се отличат А.С. Седай от посетителките – все едно дали на металата им са прости или пък извезани и обшити с кожа. Тълпите се разтваряха пред всяка сестра. Всеки друг трябваше да си пробива път с лакти. Не, че в този мразовит предобед се мяркаха много сестри. Повечето си седяха на топло в шатрите, сами или по две. По три четяха или пишеха писма, или разпитваха гостенките си за всичко, което можеха да донесат отвън. Което можеше да се сподели, или да не се сподели с останалите от аджата на всяка сестра, но едва ли с някоя друга. Светът гледаше на Айес седай като на монолит, извисяващ се над всичко и непоклатим, или поне така се гледаше на тях преди всички да научат за разделението на кулата, но голата истина си беше, че аджите страняха една от друга. Съветът беше единственото им място за събиране, а пък самите сестри не бяха нищо повече от събрани на едно място от шелнички, изричащи повече от три думи от необходимото единствено пред най-близките си приятелки. Или пред друга сестра, с която ги е събрал някакъв общ замисъл. Каквото и да се променеше с кулата, Егвин беше убедена, че това никога нямаше да се промени. Нямаше смисъл от преструвки, че Айес Седай някога са били нещо друго, освен Айес Седай, или ще бъдат огромна река, носеща се устремно по руслото си, всичките им мощни течения, скрити, дълбоко и променящи посоката си неуловимо бавно. Тя самата бе съградила припряно няколко яза в тази река, отклонявайки един поток на там, друг, насам, заради своите си цели, но знаеше, че стените им са времени. Рано или късно дълбоките течения щяха да подкопаят язовете й. Можеше само да се моли да удържат достатъчно дълго. Да се моли, и да ги укрепва колкото може. Много рядко и стълпата се мяркаше по някоя посветена. С седемцветните лентички на качулката на бялото на метало. Но далеч повече бяха новачките в бялата вълна, без никаква украса. Всъщност, само няколко от двадесет-те и една посветени в лагера разполагаха с обшитите с ленти на метала. А малкото си обшити рокли пазеха за преподаването си в класовете или за придружаване на сестри но се полагаха големи усилия, всяка новачка да е облечена винаги в бяло, дори когато има само една дреха. Посветените неизбежно се стараеха да се движат с лебедовата походка на Айес Седай и една-две почти успяваха въпреки поклащането на дървените пасажи под краката им, а новачките притичваха почти толкова бързо, като малкото мъже. Забързани по работа, или за лекциите си на групички по 5-6. От дълго време Айс-Седай не бяха имали толкова много новачки за обучаване, във всеки случай, след трологските войни, когато и самите Аис-Седай били много повече, а това, че в един момент се бяха озовали с близо 1000 ученички, доведе до пълно объркване, докато не ги организираха в тези семейства. Наименуванието не беше съвсем официално, но вече се използваше дори от онези Айес-Седай които продължаваха да негодуват, че трябва да приемат всяка жена, която пожелае. Сега всяка новачка знаеше къде трябва да бъде и кога, а всяка сестра най-малкото можеше да го разбере. Да не говорим, че броят на избягалите намаля. Това винаги си беше грижа за Айес Седай, а няколко стотин от тези жени спокойно можеха да се здобият с шала. Никоя сестра не желаеше да бъде изгубена някоя от тях. От време на време някои жени продължаваха да се измъкват, след като разберяха, че обучението е по-тежко, отколкото са очаквали, и че пътят към шала на Аес Седай е по-дълъг, но освен, че семействата улесняваха проследяването им. Бягството вече изглеждаше по-малко привлекателно за жени, които си имат 5-6 братовчетки, както се наричаха на които да се облегнат. Доста преди големия квадратен павилион, служещ за съвет на кулата, тя свърна дайшар по една странична уличка. Пешеходният пасаж пред светло кафявото зебло на павилиона беше празен. Съветът не беше място, където човек можеше да пристъпи, без да има работа там. Но многократно кърпените странични платнища бяха спуснати. Тъй, че не можеше да се предвиди кой ще излезе от там. Всяка заседателка щеше от един поглед да познае Дейшар, а някои заседателки тя предпочиташе да избегне повече от други. Лелейн и Романда, например, които се съпротивляваха на нейната власт, толкова инстинктивно, колкото се противопоставяха една на друга. Или някои от онези, които бяха започнали да говорят за преговори. Щеше да е прекалено да повярва, че те просто са се надявали да повдигнат по този начин духовете, иначе нямаше да шепнат. Вежливостта обаче трябваше да се поддържа, колкото и често да и се искаше да скъса ушите на някой от тях. Но все пак никоя нямаше да може да помисли, че е пренебрегната, ако Егвин не я е видяла.